Добро утро! Денят започва в 6. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Румен Йовчев, Павлета Терзийска и Иво Бързаков обещаваме да ви съобщим важното в началото на деня и разбира се, надяваме се да ви заредим с добро настроение. Икономика и здравеопазване, това е акцентът в предаването ни днес. След малко ще ви кажем и какво още сме ви приготвили с редактора Надя Томова. Тя очаква и вашите коментари и въпроси на нашата фейсбук страница към гостите ни днес. След малко ще ви кажем и анкетата ни за деня. Първо обаче, новините с Румен. Здравей! Добро утро, Христи! Добро утро и на нашите зрители! Задържаме висок кръст на новозаразени с коронавирус. За съжаление, днес са 1212 при направени над 13 000 теста. Това прави около 9% на новозаразените. Отнес в Кюстендил нови, по-строги мерки. Там ще се ходи с маска дори на открито и дори когато няма струпване на много хора. Атина се готви за пълен блокаж, т.е. ще работят само магазини, т.е. магазини и въобще такива всякакви такъв тип заведения няма да работят от първа необходимост. Да. Така че до сега не е имало такъв локдаун в Атина. Съжалявам, че използвам точно тази дума. Отделно и в Франция готвят по-строги мерки, така че Европа продължава да затяга мерките с третата вълна на коронавируса. На фона на нашето разхлабване, въпреки че вече все повече области светят отново в червено с ръста на разпространението на COVID-19 и да, както каза Румен, малко по-късно в предаването ще отидем в Кюстендил, за да разберем каква е ситуацията в болницата. Отнес ще има и особен режим на влизане в поликлиниката, но за всичко това с председателя на щаба и областния управител малко по-късно. А какво в спорта, Ива? Спорта ще си говорим за победата на Манчестър Юнайтед над Уест Хем, за FA Cup, което може би беше и големият акцент в вчерашния ден. Разбира се, ще си говорим за Григор Димитров, тъй като днес той продължава участието си на Australian Open. Около 12 часа Григор трябва да излезе на корта, за да изиграе втория си матч, да се надяваме да има и трети. Дано, стискаме палци за това. Павлета, какво време ни очаква? Здравей! Добро утро и от мен. Акцент в прогнозата за времето и днес и през следващите дни ще бъде предстоящото застудяване, което ни очаква след петък. Тогава ще има понижение на температурите с около 15 градуса. През почивните дни отрицателни сутрешни температури, дневните на места също ще остават под нулата, но днес предимно слънчево време и високи, можем да ги наречем отново пролетни температури. Подробностите веднага след новините. И Анастасия Стойчева ще бъде наша гост малко по-късно, така че от нея подробностите изобщо за февруари месец, такъв какъвто го очакваме. Така започваме днес. Останете с нас в следващите 3 часа. Денят започва в сряда. В Кюстендил задължителни маски и на открито. Наживо какви други мерки предприеха властите? Заболеваемостта и отговорът на болниците. Професор Борис Богов. Директно от Благоевград, 1200 учители с желание да се вакцинират и 300 пристигнали ваксини. Кой ще се имунизира? Наживо разрушения в център за деца с увреждания заради съседски неуредици. Как ще се реши проблемът? Какво работим в пандемията и колко ни плащат? Анализът на експертите. След топлото време, температурите отново падат. Каква е прогнозата за следващите дни? Ще направим обзора на темите, които белязаха вчерашния ден. Ако тя ще коментираме в днешното предаване. Но преди това, уважаеми зрители, да ви кажа и какво ви питаме днес на нашата фейсбук страница. Разбрахте преди малко и от новините. Затягат мерките в Кюстендил, защото областта е сред първенците по разпространение на коронавируса. Та днес ви питаме, необходима ли е промяна в противоепидемичните мерки в страната. Знаете вече как да гласувате за да и не. Гласувайте, пишете вашите коментари и въпроси. След малко ще направим и обобщение на данните до момента. Ще следим и гласуването по време на предаването. А сега към другите неща, които също следим. Дни след инцидента с Атанас Катов се връщаме към първоначалната версия, че причина за смъртта на българския алпинист е скъсано въже. Това се твърди в документи, издадени от болницата и публикувани от 24 часа. Менеджерите на експедицията обаче отричат това да е истина. В документа, издаден от болницата в Скърдо, ясно е записано. Атанас Георгиев Скатов, националност България, загинал на 5 февруари, докато слиза от лагер 3 към базовия лагер. Причина – скъсване на обезопасяващо въже.
От непалската агенция, организирала зимната експедиция до К2, казаха, че не става дума за главното въже по парапета, а за личното осигурително въже на скатов. Пише, че е скъсано въже или нещо такова, но вижте, тези документи са подготвени по информация на ръководителя на базовия лагер. Той изпрати доклада към офиса. Може би хората от министерството не са го взели много насериозно, когато са го писали, защото има фиксирано въже, има и негово собствено осигурително въже. Когато Атанас падна близо до лагер 3, 7 човека се върнаха по същото въже, включително и синът на изчезналия пакистански алпинист Али Садпар, така че няма начин новото въже да е скъсано. Според председателя на Българската федерация по катерене и алпинизъм също става дума за скъсано предпазно въже. Вече въпросът е, че няма достатъчно информация, той бил е закачен към това основно ново въже на парапет. И вижте, това е типичен проблем в една комерциална експедиция, в която вие разчитате някой друг да ви изгради парапетите. Когато така чух малко повече информации за нея, останах с впечатлението, че непалците са решили да намалят разходите си за тяхното изкачване, като организират международна експедиция с повече участници. В интернет пространството критиките към зимната експедиция и шерпите стават все по-сериозни. Липса на координация и организация, скъсани палатки, липса на кислородни бутилки. Проблемите предвидил и Антон Стефанов, който е организатор на височинни експедиции или както той ги нарича екскурзии. Според него хората от експедицията прекалено много са се доверили на шерпите. Взимат всякакви хора, изобщо без умения голяма част от тях, нямат алпийски никакъв опит. Те са просто туристи и разчитат, тези туристи разчитат на въжетата, на шерпите, което не трябва да се допуска по принцип. Много от алпинистите, които са били там, казаха, че има липсващи въжета, има зарити въжета. Беше предпоставка да се случат такива неща. Няма как да очакваш, че ще останат палатките, че ще останат въжетата, както на една обикновена експедиция. Най-добрият гръцки алпинист също се включи със свой разказ за случилото се с Катов. Пред България днес, от болницата в Скърду в Пакистан, където се възстановява след измръзване, Антониус Сикарис разказа за последните си мигове с Атанас. През цялото време виждах Атанас, защото слизахме заедно. Изведнъж, няма как да забравя този момент, не виждах Атанас. Шерпът се върна при мен и ме погледна. Каза ми: Антонио, Антонио, Атанас падна, Атанас приключи, загубихме го, падна. Това е историята, разказа още той. И към темата COVID-19. Вакцинационният щаб у нас е решил, че България ще прилага ваксината на AstraZeneca и на възрастни пациенти над 55 години, над 65 години, тъй като това са препоръките на европейските експерти от Европейската агенция по лекарствата. Всичко останало е плод на различен тип решения, което не почива на медицински факти и резултати. Това каза министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. Хората продължават да нямат доверие към ваксините. При някои от личните лекари в Русе подалите заявка за имунизация са едва 5-6% от пациентите им. Нямам си още такива доказателства, че са много ефикасни тия ваксини. Не, категорично не, защото съм вече на години и просто не виждам смисъл. И за да не се отключи нещо допълнително и за това. Според доктор Виктория Чубанова, за да стане вакцинацията масова сред хората в България, трябва да има яснота какво съдържа продукта, който ще бъде приложен. В момента за хората избор няма и се имунизират с това, което е налично. Оказва се, че в нашата мила държава няма дори един протокол за поведение при анафилактична реакция. Това е остра алергична реакция, която може да настъпи при вакцинация, както и при алергия към всеки един друг продукт. Вече ваксините почват да идват регулярно в страната. Имаме достатъчно количество ваксини. Вчера на вакцинационния щаб беше взето ясно и категорично решение, че България ще прилага ваксината на AstraZeneca и на възрастни пациенти над 55 години, над 65 години, тъй като това са препоръките на европейските експерти. За сега не се предвиждат промени в противоепидемичните мерки в страната. Идеята ни е да осигурим сигурността на всички нас. Не за да затрудним движението на хората. Нека да бъдем максимално добре разбрани. Разбирам желанията на всички, които са в туристическия бранш. Ще направим среща. Ще търсим най-добрите решения, за да не пречим на този бранш. Но те не могат да бъдат за сметка
на здравето и живота на хората. Освен при личните лекари, списъци за имунизация ще могат да се правят и по предприятията, обясни професор Костадин Ангелов. Приоритетно обаче ще бъдат осигурени ваксини и за ангажираните с изборния процес, каза още професор Ангелов. Данните на полицаите, ангажирани за вота, ще се събират чрез ЦИК, а на членовете на секционните комисии чрез политическите сили. България няма да се влиза с антигенни тестове, а само с отрицателни PCR тестове. Това потвърди министъра на здравеопазването Костадин Ангелов, а на този фон анкета сред родителите събира мнения за изследването с бързи антигенни тестове на учениците и децата в детските градини. От Синдикат образование към КТ Подкрепа отчетоха вчера в нашето предаване, че между 20 и 25% са положителните нагласи. Столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна. Около 370 родители на ученици от начален, прогимназиален и гимназиален етап до момента са участвали в анкетата. Резултатите показват – близо 46% са за изследване с бързи антигенни тестове, а процент по-малко не смятат такова тестване за необходимо. Например, от 51-во училище вече една четвърт от училището изкараха коронавируса, така че не може да се каже пък, че чак е толкова безопасно в училището. По-добре да карантинираме примерно 20 деца, които няма да заразат други 40 деца, които няма да заразат други 100 родители и така нататък. И така да се намали вълната. Според Яна Алексиева от Асоциация родители, реакцията на родителите е естествена, тъй като липсва информация. По думите, анкетата е пусната за много кратък срок, а този бърз подход е стресирал и изнервил родителите. По-големите въпроси са отвъд тестването. Наистина за самото вземане на теста е по-скоро наистина каква е целта, какво следва, кой получава резултатите след това, как се процедира с едно дете, което е установено, че има позитивен тест. В Пловдив и областта родителите са по-скоро скептични към тестването според първоначалните данни от анкетата. Обобщена статистика ще има до края на седмицата. Някои родители са на мнение, че ако имаше повече информация към анкетата, положителните отговори щяха да са повече. Можеше да се обясни в коя кабинет ли ще, в лекарски, в класната стая или в лаборатория някаква външна ли ще се правят точно пробите. Трябва да се тества колкото се може повече хора. Но за учениците сега е наложително според мен, защото събират се на едно място. Всички искаме този вирус да се ограничи. Изследвания на КТ Подкрепа показват, че близо една четвърт от родителите на ученици в страната са пожелали да бъдат тествани. Председателят на Синдикат образование обаче смята, че трябва да се обърне повече внимание на кампанията по вакцинация, отколкото на тестването. Тестовите са нещо много временно. Ние в момента установяваме, че дадения ученик, учител, човек не е болен, но след 4 часа цялата тази ситуация може да се промени към него. Проучване на Синдикат образование към КТ Подкрепа показва, че 42,5% от учителите са готови да се вакцинират, а процентът се увеличава. Всяка зима морето отнема част от плажната ивица заради човешка намеса или липсата на укрепителни съоръжения. Силата на вълните нанася големи поражения и на брега. В региона на Варна, сред застрашените зони, е северната част на централния плаж. Притеснителното е, че намалява по размер и плажната ивица в курорта Златни пясъци. Всяка зима морето поглъща по няколко метра от плажната ивица и връща част от нея през лятото. Това са естествени процеси. Освен това имаме и така наречените штормове или морски бури. И те са основния източник. Основната причина за повишената ерозия, заедно с покачването на морското ниво. Варненци с носталгия си спомнят, че преди години на рибарския плаж е имало голяма пясъчна ивица. Сега тя е залята от морето. От детските години сме по тези плажове. Ами това зависи от вълните, като е по-спокойно морето, не е така. Плажните ивици може да се защитят от морето с изграждане на нови брегоукрепителни съоръжения. Съществуващите са построени преди десетилетия и са в лошо състояние. Те не се поддържат, те се заливат, нали, не изпълняват изцяло тази функция, за която са построени. И това трябва да доведе до едно цялостно преосмислене на държавната политика по отношение на брегоукрепването. Според Вълчев, бреговете и плажовете може да се защитят не само чрез брегоукрепителни съоръжения. В Европа се изграждат подводни валове, които отнемат енергията на вълните. Това може да са полета от различни треви, които също изпълняват същата роля. По този начин едновременно с защитата на брега ще може да се увеличи биоразнообразието, да се възстановят екосистемите.
Специалистите твърдят, че ако не се предприемат спешни мерки за овладяване на разрушителните процеси, след десетки години България може да загуби най-хубавите си плажове. От света родителите на 20-годишен американски студент, който се самоуби миналата година, съдят високотехнологичната компания Robinhood заради подвеждаща комуникация, довела до смъртта на сина им. Приложението, чийто съосновател е българина Владимир Тенев, позволява на всеки да търгува с акции без комисионна. Финтек компанията Robinhood определя своята мисия като демократизиране на финансите под рекламното мото «Всички сме инвеститори». Почернените родители твърдят, че синът им започнал да използва приложението малко преди да завърши училище. Те не знаели, че момчето без никакъв опит е било одобрено за търговия с високо рискови финансови продукти. Така младежът получил съобщение за пасив от 730 000 долара, много над очакваната загуба от 10 000, която всъщност се покривала от други финансови продукти в сметката му. Алекс не успял да се свърже с оператор за разяснения, получавал автоматични послания от системата и накрая се хвърлил под влак. От Robinhood заявиха, че са съсипани от смъртта на момчето и са подобрили образователните си материали и възможностите за жива връзка с потребителите. На платформи като Robinhood и Revolut се дължи бързият растеж на борсите на фона на пандемията и преките финансови помощи за американците. Чрез финтек компаниите много от дребните инвеститори се завърнаха на фондовите пазари. Интересът е предизвикан от съчетанието на лесен достъп, липса на комисионни и възможност за бързи печалби. Преди всички тези дребни играчи бяха разделени и почти всички губеха от големите професионални институции. Сега малките се обединиха и се превърнаха в реална сила. Robinhood спомогна за взривообразен ръст в цената на акциите на веригата за видеоигри GameStop и други компании във вреда на хедж-фондовете от Wall Street. На 28 януари обаче Robinhood ограничи закупуването на най-вариращите акции, което изпрати цените само надолу. Решението, което практически е в полза на хедж-фондовете, разгневи много дребни инвеститори, а ръководителите на Robinhood ще дават показания пред Американския конгрес. Съоснователят Владимир Тенев е роден във Варна през 1986-та, завършва математика в Станфорд, а през 2013-та заедно с Байджу Пхат основава платформата, превърнала ги в милиардери. Във Вашингтон започва процесът по импичмент на Доналд Тръмп. Обвинението е в подстрекателство към метеж заради ролята му в събитията на 6 януари, когато гневната тълпа нахлува в Капитолия и петима души загинаха. За пръв път американски президент е подложен два пъти на процедура за отстраняване от власт. Очаква се този път процесът в Сената да е по-бърз, а залогът е политическото бъдеще на вече бившия президент. На голф игрището Доналд Тръмп не изглежда разтревожен от импичмент номер 2. Анализатори твърдят, че става дума за дежавю, т.е. ще видим вече видяното при първи импичмент преди година, а именно оправдаване на президента. Но все пак ситуацията е различна. Най-голямата разлика дава въпросът, може ли да бъде отстранен от власт човек, който вече не е на власт? Може ли процедура, предвидена за държавен глава, да се приложи за обикновен гражданин? На този въпрос е посветено началото на процеса и първия вод. За републиканците процесът е противоконституционен, но демократите се нуждаят от обикновено мнозинство, с каквото разполагат, за да решат, че имат право да отстранят бившия президент. Ще последват встъпителни речи и по общо 16 часа за всяка страна, за да представи аргументите си. На този етап са предвидени разпити на свидетели. Доналд Тръмп няма да свидетелства. Предвидено е прекъсване от петък вечер до неделя следобед заради шабат. Така очакванията са процесът да приключи в началото на следващата седмица. Обвинението към Доналд Тръмп ще се разисква на местопрестъплението. Буквално, очакванията са част от сенаторите да разкажат, че са изпитали страх за живота си, именно в залите на Капитолия. Но дали емоциите представляват доказателство и дали думите на президента са неговата сила или неговата слабост. Той не е извикал пожар в пълен театър. Кое най-добре го доказва? Когато изкрещиш пожар, всички напускат. Никой не се замисля. Той говори на много хора, а само малка част от тях отидоха в Капитолия. Най-силният аргумент срещу него са собствените му думи. Най-силната му защита също са неговите думи, защото пали хората, но същевременно, ако го слушаш, не казва нищо, при това крайно неясно.
Очаква се демократите да гласуват единодушно срещу Тръмп, докато републиканците са три групи – лоялни на Тръмп, страхуващи се от влиянието на Тръмп и отявлени противници на Тръмп. Ако Тръмп бъде оправдан, за демократите процесът ще е жест на публично заклеймяване, но за Тръмп ще си е победа, която ще засили още повече и без това стабилните му позиции сред републиканците. Ако обаче бъде осъден, може да последва втори вот, с който да му бъде забранено да заема обществен пост в бъдеще. Космическа тема сега. Сондата Амал на Обединените арабски емирства влезе в орбита на Марс. Успешната маневра ще позволи на космическия апарат да събере нови данни за климата на червената планета, където средната температура е минус 60 градуса. След 7-месечен космически полет, сондата Амал, чието име в превод от арабски означава надежда, стигна до основната част от своята мисия. Половината от опитите за въвеждане на земен апарат в орбитата на Марс са се проваляли, но надеждите, възлагани на апарата от Обединените арабски емирства, се увенчаха с успех. След като Амал, чието тегло е тон и 300 кг, забави скоростта си от 121 000 на 18 000 км в час, кривата на пътуването му се завъртя в елипсовидна орбита около четвъртата планета на Слънчевата система. Очаква се в продължение на 2 години сондата да заснема и изучава атмосферата и промяната на сезоните на Марс. Вече можем да си представим как ще дойде времето, когато хората ще успеят да се заселят на Марс. Ден след Амал до Марс трябва да достигне и китайската сонда Тянвън-1. А сондата на НАСА Персивиърънс по план трябва да кацне на повърхността на червената планета на 18 февруари. Още теми и сюжети от нашите репортери след малко. А сега все още имате време, докато направим обзора на социалните мрежи, да гласувате в нашата дневна анкета в Facebook страница Дни започва БНТ. Разбрахте вече, че започват и затягането на мерките не само в Европа, но и, например, в Кюстендил, където днес са задължителни маските на открито. Та на този фон ви питаме, необходима ли е промяна в противоепидемичните мерки в страната. Гласувайте, след малко ще видим как вървят и вашите гласове до момента. Сега минутка за реклама. Започваме обзора на социалните мрежи. Уважаеми зрители, благодарим ви и за всички сигнали, които изпращате и на нашата Facebook страница. Именно с такива неща сега и ще започнем. Някои от тях като сигнали проверяват нашите репортери вече, дори малко по-късно. Тръгнахме по следите на един такъв случай, така че останете с нас, за да получите отговорите, които и на въпросите, които ни задавате сега. Даниела Делчева. Не е това. Не е това, да. Така изглежда моста на Цариградско шосе посока Младост и Дружба, пише тя. Залепена е някаква пясъчна мушамали, но отдолу си се стича от дъждовете вода, докато не е пробие. Ето снимката, за която става дума. Сега не знам точното място, вероятно хората си го познават, но и не е нещо, което не сме виждали. А и пясъчна мушама е много такъв странен. Не знам какво се има предвид. Да. Обръщаме внимание. Да, ето е снимката. Терминологията. Нали? Просто ме познаваш терминологията. Обяснение има терминологията. Не, не, ти си я знаеш. Ти си четеш. Пясъчната мушама. Не, аз чета едно към едно това, което са ни публикували в предишната. Ако си мисля за същото място, за което и дамата тук е показала, за конкретно този мост на Цариградско между Младост и Дружба, там зимата често пъти се получават едни наистина огромни ледени висулки, които поне мен много ме плашат, когато минавам. Знаем каква е опасността, ако те паднат. В момента няма такива. Но може но и би времето, ще има скоро. Да, но, трябва да се почистват най-малко. Да, и годините наистина там, точно този участък, ми е правило впечатление наистина за какви внушителни ледени образования има. Дали е същото място, не знам. Аз лично това, което явно често минава през този участък, за разлика от нас двамата с теб, ние не минаваме. Но аз не мога да разбера къде се намира това. Е, така от снимката трудно може по-скоро, да преценим, но все гледната пак точка на Цариградско. Става дума за булевард Брюксел, преди да се включи за булевард Брюксел и под моста на Цариградско шосе. Може би това е да точно да аз.
Не знам, но така и че, като има течове, очевидно има и някакъв проблем и тази мушама, каквато да я не спасява положението. На повечето усойни места винаги трябва да сме винаги внимателни, когато влизаме с по-висока скорост, така че винаги има заледяване, където е по-усойно. Добре. Нека да продължим с нещо, което ни изпрати Иво Радков. Това е нещото, което коментирахме и вчера в нашето предаване от Велико Търново. Между другото, оказа се, че след като показахме едно друго сметище вчера, ако не ме лъже паметта, в Пловдивско, веднага след това са започнали почистването. Та с надеждата, че когато говорим още за подобни неща, хората и местната власт ще си свършат работата. Пък хората, които причиняват това и изхвърлят боклуците си навсякъде, ще спрат най-малкото. Даже и вчера за това си говорихме, че видеонаблюдението не може да спаси положението кардинално, но може да накара поне онези, които извършват подобно нещо, да си получат глобата най-малкото. Когато си глобен, знаеш, че повече не смеш или поне ще се замислиш дали да се изхвърляш на нерегламентирани места. Видеонаблюдението е малко несериозно да се включи в подобно нещо. Става малко като Big Brother, като такова предаване. Ще участваме. Да, така е. Прав си. От друга страна обаче пък и не може да се сложи служител на всяко място, за да се следи по този начин. Въпрос на съзнание, но докато стигнем до съзнанието, трябва да се приложат и други мерки, очевидно. Ами най-елементарното е, като се почнат да се губят пешеходците, които пресичат неправомерно по булеварди и така нататък, тогава ще почнат и хората да се научават да не се изхвърлят и боклуците, оттам се почне. Да, то от всякъде се започва. Всъщност, от време на време има и такива акции за пешеходци. Въпросът е, че са акции. Ами има хора, които пресичат магистралата. Магистрала Тракия. Цариградско шосе, да не казвам. Да. Околовръстното. Околовръстното, да. Така че въпрос на съзнание, пак повтарям, наистина. Добре, продължаваме с още неща, които заслужават коментар. Групата забелязана във Варна. Много често виждаме от там сюжети. Петър Петков. С Богом плаж, дърве и сметище, пише той. Под пропадналия... Трифон Зарезан. Трифон Зарезан. Замислих се какво означава. Да. Но очевидно някаква местност. Да. Се изхвърлят отпадъци от местни жители в строителна сграда. Това не е донесено течение или от туристи. Чували се отпадъци, оставени на стихиите. Ето ги и снимките. Точно това, за което си говорихме. Хората си ги знаят тези места, публикуват ги в социалните мрежи, надяваме се, че подават и сигнали на институциите. Но когато се оставиш по подобен начин отпадъците, независимо, че става дума за порутена сграда, те не изчезват. Самата сграда, да, е плашещо как изглежда и вероятно това е някакво свлачеще там, поне по предните снимки, да, които видяхме. Натрупването на боклуци просто е така... едно допълнение към така или иначе една неприятна и може би не трябва така да изглежда това място така или иначе. Да се надяваме, че при разчистването на сградата, най-малкото, което тя трябва да бъде обезопасена или премахната, не знам, но тогава ще се махнат и боклуците. Ако тогава прибоя не отнесе тези боклуци, нали? Защото все пак при бурно море, да при бурно море, работа, както гледам близостта на тази сграда, която е или тази местност, със сигурност вълните успяват да достигнат и до тази сграда, като видях близостта и да. Тази постройка би се превърнала в едно много красиво място, ако се поддържаше наистина. Ако трябва да бъдем честни, ако беше, можеше да бъде един много хубав ресторант, например, или с тази гледка, която има. Е било нещо подобно. Някога. Помним. Иво, както винаги мисли за забавления. Помним. Не, казвам чисто преди и просто. Не, наистина. Всяко чисто място може да бъде обособено и превърнато в нещо тук, красиво и използваемо. Тук, очевидно, обаче проблем. Наистина, ако се укрепи, най-вероятно може да се изправят нещата, но така или иначе, ако очакваме морето шеговито, както си казахме, да си вземе боклуците, след това пък ще питаме защо ни е толкова мръсно Черноморието. Просто е, че вероятно има проблеми с собствеността на този парцел и така нататък. Добре. Пореден сигнал на този път варненските институции. Петър Петков, ако ни им сигнализирал, сега го правим ние от нашия ефир. Георги Тимнев. По пътищата трябва да има електронни пътни знаци, които да предупреждават за опасности в зависимост от ситуациите на момента.
би трябвало опитните водачи на МПС да предвиждат опасностите и да ги избягват. Господин Тимнев много често коментира и в нашата Facebook страница, винаги когато имаме тема свързана с пътната безопасност, със своето компетентно мнение. Ето и знаците, за които той говори, според него трябва да има, когато наистина на момента са се случили някакви происшествия или има някаква ситуация. Ето, образувано задръстване, намалена видимост и настъпило пътно-транспортно происшествие. Не знам дали се слагат, дали не знам дали е просто предложение, дали сте виждали подобни. Аз не знам защо си мисля, че на автомагистрала Струма има нещо подобно, но може и да греша или по-скоро има такъв проект. Да. Точно по отношение на намалената видимост. Особено пък там, знаем, има доста условия за образуването на мъгли, така че там и навсякъде всъщност, то не е казано да е само да. Там. Това би било наистина от изключителна... Този знак важно. Наистина, мисля, че и аз съм го виждала, когато стана инцидентът на магистрала Струма, точно това коментирахме. Друг е въпросът, че отворихме темата за това колко от шофьорите изобщо разпознават знаците, защото някои от тях, извън най-популярните, просто не се срещат много често. И може би наистина трябва да има някакво... Който е възможно да има намалена видимост. Човека говори за така знаци, които да са електронни, които да показват моментната пътна обстановка. Да, ние точно това говорим също. Електронните табла, на които това се показва. Доста добра идея, според мен, но трудно да се реализира. На магистрала Струма има електронни табла. Има и предложение по друг начин, както е в Сърбо организирано специално за намалената видимост, да има и такава сигнализация, светлина и в... Има и такъв проект на нашите магистрали. Ще видим кога ще се случи. И дали изобщо ще се случи. На време се справяме с укреплението на съоръженията до магистралите. Да, и на първо време, когато видим, че има такава ситуация като мъгла, например, да не караме с превишена скорост, най-малкото да се дадеме време да спрем, защото не знаем пред нас какво. Достатъчно и да караме много бавно в мъгла, така че да, трябва да се намери някакъв... Трябва да има баланс, ето да. Не прав. Да. Така е. Съгласна съм. Добре. Продължаваме нататък с още неща. Това е Google, така ни посреща днес. Опитахме се да видим. Интересно какво се е случило на днешния ден. Това е, ако не се лъжа, в групата забелязано в София ли беше? Да, така, да. Надя ми подсказва в слушалките. Тук имаше доста интересни коментари, като разбира се, че това не е удачно да се прави. Но според коментарите така разбрахме, че момчето се готви за предстоящите абитуриенски, в кавички казвам. Предстоят поне 3 месеца предстоят до тогава, но той е в подготовка, загрява. Ще има ли? Ще има ли абитуриенски балове? Евентуално, ако има, да. Не го правете това нещо, разбира се. Много опасно. Не, сега тук виждаме, че той си... Да, държи... Държи и се опитва да обезопаси, не знам, нещо като тръба, не знам какво е, сложени са парцали, както да, виждате. Че придържа тръба, разбира се, да. Да. Това е безумно. 21 век сме. 2021 година. Ами иначе в този автомобил аз не виждам как може да предлага. Няма как. До момента говорихме, човека предлагаше електронни знаци. Ние за какво си говорим в момента? Да, тук трябва да има някакъв знак опасен. Какъв знак трябва да е това? Опасен товар, пътник да с товар. Примерно. Надявам се, че го е пренасил в някакво много по-близко разстояние. Не е било. Ние по... се смеем, ама доста опасно е това, защото тази тръба... Представете си на завой. Какво се случва? Тази тръба, ако падне, тя може да убие дори човек. Той самия човек може да пострада, този, който държи. Ако се отвори вратата, ако се щупи прозорец, както така се облегне. Сега, спестил си едно 30-40 лева, не знам колко значи, е транспортния правил. Ако той пострада, ще е заради собствената му глупост. Ако пострада някой друг, ще е заради неговата глупост. Да, така. Сега беше по-топло времето и той се го е позволил. Само че виждаме, че така е било в време, когато е валял дъжд. Изобщо това не го е спряло. С хумор подхождаме. Така не се прави, със сигурност. Виждаме и номера на автомобила. Знаем, че да напишеш може да бъде и на дъската, не, няма да правя повече така. Примерно, да. Явно така ще процедираме. Тук вече може. Сега, колеги, изберете си с какво да продължим. С Google. Секунда, чакаме. Забелязано в Пловдив. Така, доста с намигване тази публикация. Чък Норис беше тук. Отгоре над марката на автомобил пък много странно си е написал името Марко.
И отново коментарите, много така оригинални. Марко беше в Марково. Марково и, тепе. Да, на Марково тепе. Но явно този автомобил е чукнат от някой и собственикът му е се пошегувал, че Чък Норис е бил тук. Той е ударен. Знаете, много често срещано, за съжаление, така паркира си някакъв автомобил, след това си го намериш я отраскан, я с обърнати чистачки. Това е още по-брутално, когато го завариш така при маневра. Предполагам, че и на вас ви се е случвало. Мен са ме удрили, за съжаление. Аз съм отзад или отпред? Отзад. Какво значение има, след като са те ударили? За това си премълчах, но поне последния път бяха други хора. Ето, достатъчно любезен да оставя някакъв сигнал. Марко ходи в хотел Марково. Да, в интересни истината, доста от по-младите ни зрители, вероятно, не знаят кой е Чък Норис. Ами, жалко, ако не знаят. Какво друго да кажа? Толкова много шеги имаше за него в минало време. Да, добре. А сега разбрахте ли защо толкова търсеха редакторите горе кой е да ни пуснат? Защото има и предположение, че човек от предишната снимка може да е причинил това на този автомобил. Да. Има сюжет. Едва ли ще да е само това? Има си сюжет. И отново от групата Забелязано в Пловдив. Мария Данова, ако не се лъжа, беше. Не знам дали вече е публикувано, но хубавите неща заслужават да се повтарят. Снимката от училище Христо Геданов в квартал Гагарин в Пловдив. Прекрасни рисунки на сцени от български приказки. Адмирации, разбира се, за автора на тези рисунки. Създават винаги такива графити, създават много добро настроение. Не само сред децата, но и сред по-големите. Да. На булевард Арсеналски има едно училище, не знам кое е точно, но то е доста така красиво изрисувано в неподобен стил, може би, защото не съм обръщал внимание на точно на рисунките, но е почти цяло изрисувано, което е за мен доста красиво. Може да бъде много красиво, да. Фасадата на училище, на детски градини, особено когато има и някаква такава идея за децата, наистина може да бъде много красиво. Шумен, преди няколко месеца пуснахме така как се изрисували площадки. Да, други учебни заведения. Да, по този начин се тръгва в тази линия. Няма нищо лошо, даже напротив. Стига и да се пазят. Разбира се, показвали сме и с български възрожденци, с стихове на поети, когато има идея, и самите деца, ако могат да се включат, още по-добре, винаги. Мария Данова ни публикува тези снимки. Едно доста популярно, между другото, стълбище имаше от едно от училище, на което на всяко стълба беше написано някакво послание, ако не се лъжа. Послание, стихове, години, важни от историята, така че децата, дори изкачвайки стълбите, веднага да запомнят дадените събития. Да, виждаме, че тук има някакви исторически личности, ако не ме, така, ако виждам правилно, поне по оградата. По оградата, да. Но... Да. Така че е напълно завършено като идея. Само мога да предположа, че това може да е патрона на училището. Само мога да предположа. Ами той не е само той, това е цар Борис. Цар Борис III. Да. Цар Борис III, да. А пък до него имаше и още някаква снимка. Няма значение. Така или иначе приветстваме тази идея. Много добра. И други училища. Трябва да показваме и добри неща, не само лоши. Да. Не случайно. И Мария Данова така е написала в публикацията си. Надяваме се, правим всичко възможно. Това небе какво е сега? Това небе е пясъчно небе. Знам, че вчера коментирахте този така, сахарски прах в атмосферата над Европа, особено Западна и Централна Европа. Така, тръгна от Юго-Исток, от Юго-Запад, извинявайте. Така, премина през Пиренеите и ето тук е концентрацията. Виждаме колко е голяма над Алпите. Сега, по отношение на нашата страна, коментирахте го и с Анастасия Стойчева от Института по метеорология и хидрология. Вчера и Влади показа кадри какво се случи в заснежените райони на Пиренеите, които по-скоро приличаха на Сахара. Така един сахарски пейзаж вместо снежен. Този пясък достигна и прах и до нашата страна, но концентрацията му беше под допустимите норми и поради липсата на валежи през изминалите почивни дни, съответно до така наречените цветни, отцветени валежи не се стигна, но да, имаше такава вероятност. Както обикновено той се случва, изнесе, когато... разнесе. Постепенно, но да, имаше и предупреждение. Така че понякога, нали, небето може да ни изглежда много странно, много различно. Ето точно така тъмно, замъглено. И да видим какво се случва. Ами,
а пък по прогноза трябва да бъде с предимно слънчево време. Да, да, обаче ако има такава концентрация на сахарски прах в атмосферата, небето изглежда по този начин замъглено. И то без филтър. И то без филтър. И продължавам темата с небето. Само нещо, че е от Варна. Море, плаж. Другата част от плажа, където гледахме допреди малко. Хубавата част от плажа, тази, която е без боклуци. Виждаме, да, прекрасното ни пясъчно Черноморие. Но акцент отново, поглед към небето, което е безоблачно. Да, и днес по Черноморието и тази сутрин ще се събудят с ето такава гледка, безоблачно, безоблачно небе, да. Но постепенно облачността над страната днес ще се увеличава, вплътнява от северо-запад и до вечера ще завали дъжд. И уикенда ни очаква ето това. Ами, чак толкова да се надяваме, че няма да натрупа, но да, Румен е прав, наистина, сняг и в нашата страна. Още нощта срещу петък с понижението на температурите в Западна и Северна България ще има и превляване от сняг. А тук виждаме, видяхме, по-скоро, кадри, да, от Германия. Това са актуални кадри от София. Да, ето ги пак. Тези дни там и в новините съобщавахте до какъв транспортен хаос, буквално блокиран беше част от северо-западна Европа. Да. Виждаме от Германия днес. Германия, Нидерландия, нали, да, и точно това забави доставките на ваксините на Pfizer в началото на седмицата. Да. Ето за какво огромно количество сняг става въпрос. Днес отново ще има превеляване от сняг в Западна, на места в Западна и Централна Европа, но в северната част на Германия, въобще в северо-западната част на континента, облачността ще се разкъсва, но пък ще стане доста студено там. Застудяване и у нас. Да си довърши, Павлете, и започваме с спорта. Спорта след малко. Вчера се шегувахме с това, че Серина Уилямс продължава така да изпитва някакви чувства към Григор Димитров. Явно не сме били далече от истината. От гледна точка на това, че изпратила... Ти прокарваш тази теза, Иво, не знам. Но не съм далече от истината. Добре. След като изпратила специални маски от собствената си серия на Рена Долорес, това всъщност е Олита Османова, така се написа в социалните мрежи, по-специално в Инстаграм, публикува си в стори. В история тези маски, които е получила като подарък от Серина Уилямс. Но вчера най-обсъжната тема в социалните мрежи, а и въобще в Australian Open, беше целувката на Олита за Григор Димитров преди двубой. Беше поместена в кадрите, които така като хайлайтс се използват след дните в турнира. Общо взето това беше акцента вчера. Иначе тя благодари на Серина Уилямс за маските, които е изпратила. Много мило. Много мило, и от страна на двете. Любезности. Да. Старата любов ръжда не хваща, както се казва. Никога. Поглеждаме към... Това са кадри от профила на Жоржина, приятелката на Кристиано Роналдо. Защо ги гледаме? Всъщност акцента пада върху това, че двамата са дарили така пари, са платили всъщност за лечението на едно 7-годишно детенце, което се бори с рак. Кристиано Роналдо за пореден път го прави това нещо. За пореден път дарява средства, за да може дадено дете или даден човек да успее да се попребори или изцяло да се пребори с някоя коварна болест. Да се надяваме, че Томас, както името на това момче, ще успее така да пребори рака и да бъде напълно здрав. Но благотворителната дейност от страна на Кристиано и на Меси е много сериозна в това отношение и двамата не спират да даряват средства за нуждаещите се. Да, големите футболисти са големи извън терена. Добро, уважаеми зрители, в Кюстендил днес се събуждат с нови мерки, свързани с неразпространението на COVID-19. От днес става задължително носенето на маски и на открити обществени места. Причината е драстичното увеличение на заразените с коронавирус през последните дни. Новата мярка ще бъде в сила 14 дни. Отново днес всички, които посещават поликлиниката в града, ще преминават през специален здравен филтър на входа на медицинския център.
Искането за това е на директора на болницата в Кюстендил, доктор Александър Величков. С него сега е Станислава Христова, от която ще разберем има ли нови мерки, които тепърва ще влязат в сила в следващите дни. Здравей, Станислава! Добро утро. Първо да започнем с актуална информация. 48 са новите случаи на заразени с коронавирус тук в област Кюстендил. А причината, както и ти каза, за въвеждането на новите мерки е драстичният скок на новозаразените през последните няколко дни. Да, една от новите мерки е здравен филтър на входа на поликлиниката. Там на всички, които влизат в сграда, ще се измерва температурата. Сега доктор Величков ще ни каже как ще се процедира с хора, които имат висока температура. Доктор Величков, добро утро. Добро утро. Новите мерки, които областния щаб предприе, на първо място касае носенето на маски задължително от всички и на открито и на закрито. Тази мярка се въвежда с оглед изключително високата заразеност на населението в Кюстендил в последните няколко дни, последната седмица, като тази мярка в никакъв случай не ограничава стопанската активност на хората, както и социалните им контакти, но все пак служи като някакво допълнително предпазно средство. Колкото и неефективни на 100% да са маските, те все пак създават един механичен филтър. Това е въздушно-капкова инфекция и са една относително спирачка на аерозола, който излиза от дихателните пътища. Ясно е, че колкото по-малък е вирусният товар, толкова общо взето по-леко би се следвало да се изкара заболяването. За здравия филтър в поликлиниката да ни кажете там, какво точно той ще представлява и ще има ли върнати хора, примерно, ако имат висока температура? Значи, това не е филтър, това е специфичен пропускателен режим, който ще се сложи, целта на който е все пак да се ограничат струпванията на хора, които посещават лаборатории, посещават лични лекари, доболнична помощ, специалисти в медицинския център. И тъй като всички в Кюстендил са струпани в една сграда, все пак представлява една мярка, с която да се разграничат потоците на тези хора, не да се ограничи влизането им в поликлиниката, но да създадат по-малко условия за контакти помежду им и за разпространение на инфекцията. Какво е вашето обяснение? Защо само за няколко дни драстично скочи броят на заразените с коронавирус тук в Кюстендил? Трудно е да се каже. От опита, който имаме, заразяването става изключително в семейна среда и на месторабота. Не е изключено да имаме разпространение на щам с висока вирулентност. Ние подбираме проби в последните няколко дни в нашата PCR лаборатория за изпращане за геномно секвениране, все пак за да може да се установи дали има и такъв вирусен щам, което не е изключено. Но за сега това е едно от възможните обяснения. Тук в болницата ще има ли някакви допълнителни мерки за влизане, за посещение на пациенти от техни близки сега с оглед разпространението и увеличението на заразените с коронавирус? Ние сме забранили свижданията на близки с пациенти. Болните, които са в COVID-отделенията, са напълно изолирани. Достъпа до тях е абсолютно невъзможен. Разбира се, не сме спрели посещение на болницата от болни, нуждаещи се от други заболявания. Тех не сме ги ограничили по никакъв начин, като правим всичко възможно все пак да не се смесват потоците на тези болни, за да има някаква форма на защита срещу евентуална зараза. Колко в момента са болните с коронавирус тук в болницата и в колко отделения са настанени? Болните са настанени в 3 отделения, 2 COVID отделения и реанимация. Към настоящия час бройката е същата както вчера, тъй като броя на изписаните и броя на постъпилите с последните 24 часа един и същ. През нощта 4 пациента са постъпили на лечение. Бройката общо 75. Тъй като това е единствената болница тук в град Кюстендил, имате ли готовност, ако се наложи да бъдат разкрити и още допълнителни легла? Имаме готовност, разбира се. Предвидили сме всички възможности, дори и най-лошите, дано не се случват, но при всички положения няма да оставим населението и ще направим всичко възможно, всички нуждаещи се да имат покритие с медицинските им нужди. При медицински персонал в болницата как стои въпроса? Има ли заразени към този момент? Има заразени, но техната бройка е относително по-малка. Големия бум на заразени от персонала беше през есента на миналата година.
Вакцинираха ли се медиците? Какъв е процента на тези, които се вакцинираха тук? Вакцинираха се и медици, и стоматолози, и фармацевти, и лични лекари. Цялата система на здравеопазването всъщност се вакцинира в болницата. Разбира се, не е толкова висок този процент. Той е някъде около 25%. Най-грубо казано процента от всички. Надяваме се обаче, че този процес ще продължи, тъй като непрекъснато има нови желаещи, записващи се от служителите в здравеопазването за продължаване на вакцинация. Вие сте част и от областния кризисен щаб. Вчера имахте заседание. Обсъждани ли бяха някакви други допълнителни мерки, освен тези, които вече са факт от днес? Това са допълнителни мерки, които са в допълнение на националните мерки, които продължават да действат. Значи те са три мерки. Първо, задължително носене на маски на открито и на закрито. Задължително носене на маски в работните помещения, в работната среда, като работодателите, както и органите, които контролират този процес, са длъжни да осигурят и да засилят контрола, тъй като това е едно от мястото на заразяването и не на последно място и местата, където се концентрират болни, това е в амбулаторията, поликлиничната част, да бъде изграден съответен пропускателен режим с цел ограничаване на контактите помежду им. Благодаря ви. Това са новите мерки, които са допълнение към разпоредените на национално ниво. Ние оставаме да проследим каква е ситуацията в Кюстендил. Точно така, все пак хората от днес да знаят, че наистина тези мерки трябва да бъдат спазени. Надяваме се, че скоро ще дадат резултат. За сега само в Кюстендил, защото, както разбрахте, областта е на второ място по заболели от COVID-19. А сега ще ви покажем нещо, което ни изпрати Владимир Янчев на нашата Facebook страница като сигнал. Става дума за Варна. Колегите, сега ще ви покажат и снимките в какво състояние са улиците в Цветния квартал в Варна. Както ни изпраща и сигнала нашия зрител, едва ли е нещо, което ви учудва, едва ли е нещо, което виждате за първи път, но очевидно, тъй като проблемът не се решава и то не се решава и от години. Колеги, нека да видим и другите снимки, ако може. Виждате, че трябва очевидно да се стигне и до национален ефир, а разбира се и нашите репортери вече провериха случая, дали скоро ще има все пак някакъв ремонт или не. Та така изглеждат някои от улиците в Цветния квартал във Варна. На места са образували големи дупки, които не са ремонтирани от години. Затова сега отиваме към Петър Дойкински, който е на място и ще ни каже повече по тази тема и дали скоро ще има ремонт. Петър, здравей! Добро утро, Хриси. Дали скоро ще има ремонт? Аз не мога да отговоря на този въпрос, но намирам се на разбитите улици Божур и Ружа. Можете да видите сами. Ето така изглежда тротуарната настилка, която е неравна на много места и не може да се използва от майки с детски колички и дори от хора с увреждания в инвалидни колички, които разбрахме, че живеят тук на улиците. Отделно можете да видите какво е състоянието на улицата и тук трудно могат да влязат автомобилите на пожарна безопасност и спешна помощ. А отделно при всеки дъжд се образуват тези големи локви, защото тези дупки се запълват. Хората всеки ден газят в кал, когато отидат до работа или до кварталния магазин, или пък когато се наложи да заведат децата си на училище и на детска градина. Както и ти каза, получихме сигнал от хората, които живеят тук в тези улици, които са в наистина окаяно състояние. И сега ще разговаряме с тях, за да ни кажат отделно какви са проблемите и дали ще са получили някакъв отговор от община Варна за бъдещ ремонт на улиците. Добро утро, госпожо. Добро представете утро. Се. Казвам се Гинка Вангелова и живея от 33 години в този квартал на улица Ружа. Всичко започна, когато през 1988 година реших, че в този квартал трябва да се промени инфраструктурата и започнах да ходя в общината и да подавам жалби за подобряване на рехабилитацията на пътната настилка. До 2011 година нищо не се случи, защото общината имаше отговор
отговор на моите въпроси, че този квартал подлежи на един вид, старите къщи ще бъдат съборени и ще има построени нови блокове. 2011 година приключи строежа на последния блок на тази улица, след което аз веднага подадах молба в кметство Приморски. Само извинявайте, че ви прекъсвам. Виждаме в момента ваш съсед, който много трудно, разбрахме, че е на хемодиализа, много трудно може да бъде изведен от улицата. Да, това е. Да, да. Дори той падна и се щупи кръка. Добро утро, господине. Добро утро. Как се казвате? Маргергия Стойча. Разкажете ни вие какви трудности са видими и изпитвате, когато трябва да отидете в болница. Аз съм на хемодиализа и него се забят към 5:30, нали? И влизаме от там. То трябва да видите как е направено. Там не беше направено даже така. Те после колеги ми го направиха подход, за да мога да излизам така. Да... Излизам от къщи и не знам, може би... Не може да излязе. Да, е там в дупките, точно пред къщи, няма и на 3 метра от къщи. И там в дупките, явно съм се спънал и се озовах на земята в безсъзнание. Добре, че дойдоха някакви полицаи, имаше тук, търсиха някого и един от тях, нали, дойде при мене. Нали, ме пита, господине, знаете ли къде сте? И аз от болка, понеже те бяха ми се... При падането ми се осукали така краката в коленете, нали, двата крака и бяха застанали така сгънати. И умирах от болка. И момчето отиде взима така от магазина някакъв картон, сложи го, нали, под главата ми, защото той не знае от кога съм паднал и аз не знам, нали. Може и да е било мини инсулт, деца казва, никой не знае от кога. Добре, какво искате да кажете на хората, които са отговорни да ремонтират тази улица, за да има? Така, аз не мога да изляза от тук, пък там ли аз... Али вече съм, деца казва, вече малко подобрях, аз от 4 месеца, преди 4 месеца беше, аз не можех да стъпвам на краката въобще и не можех да се обслужвам. Молим се на общата да не край мене, нали? Да направят. Някой ден да изглежда. Край на краища да се види тези дупки да се оправят. Добре. Владимир Янчев, вие подадохте сигнала. Разкажете ни вие. Плащаме данъци от 20 години насам, улицата не е асфалтирана. Има от 2015-та община Варна е предвижила ремонт. Обектът е включен в проектобюджета през 2016-та, сега е 21-та година и само чакаме пари от община Варна. Какво правим? Ние си плащаме данъците. Високи ли са данъците? Високи са данъците, да. Може да ви кажа. Ами да, но понеже блоковите са нови, строени след 2005 година, значи един апартамент около 180-200 лева ни е данъка. Просто това не знам. 2011 година казаха, че ще асфалтират улицата, след това 2012, 2015, обещания. До миналата година, когато вече казаха, че няма как да стане това, понеже единия блок е нарушил е проекта и е стеснил уличката, не отговаряла на изискванията за улица в междублоково пространство и няма как да стане това нещо. Ами само обещания и неизпълнение. Но от 2019 категорично отказаха и казаха, че няма да бъде асфалтирана. Тогава ние поехме самоинициатива да се съберем пари, да се асфалтираме и това ни разрешават. Добро утро на вас. Добро утро. Разкажете ни, виждаме... Какво да ви разкажа, то само, само се вижда за какво става въпрос. Вижте горе улицата. Жена с детето си, с количката, може ли да мине? Няма как да мине. Количката ми е в гаража, плащам наем в другия гараж, защото няма реално къде да оставиш. Няма как да минеш първото, което е. Другото, което е следващата, по-следваща улица, отгоре е направена. Асфалтирана, фирма, минава се, излиза се. Тук няма врач. Вие какво сте? Мизерия от всякъде. А всеки ден ли стават само подобни мишане скандали? Видяхме, че заради стесненната улица, нали? Какво да кажем? Как просто няма, вече... Вижте какво става. То се вижда. Да дойде и кмета, ако иска. Който иска от общината да дойде човек да види.
Два автомобила трудно могат да се разминат. Абсурд. То пожарна кола, ако иска да дори кое ще направи. Имало ли случаи, когато не е успяла да влезе пожар? За сега не е имало, дано и да няма. Да се надяваме. Добре, какво наистина в този момент искате да кажете на хората, които са отговорни за да ремонтират вашите улици? Ами, искам да кажа на хората, които са отговорни, нека да погледнат и междублоковите пространства във Варна. Защото булеварда наистина е много хубав, всички го виждат, но в крайна сметка всеки се прибира в апартамента си и ние виждаме просто една разбита улица. 30 години вече нищо не се случва с нашата уличка. Имаме документация и доказателства, с които сме имали добрата воля и желание да съдействаме на общината, да им обясниме, за да се случи това асфалтиране. Добре, благодаря ви. Няма, дано да има успех. Ние изпратихме и запитване до община Варна. Оттам ни отговориха, че за тази година са предвидени около 3 милиона лева за ремонт, текущ ремонт на уличната пътна мрежа. Но дали тези две улици, на които се намираме в момента и за които хората споделиха своите проблеми, ще бъдат ремонтирани и ще попаднат в списъка, все още не се знае. А както разбрахте, хората тук искат просто нормални условия за живеене. Благодаря ти. Има бюджет, но както казах, хората рядко междублоковите пространства са в фокуса на вниманието. Надявам се, че и с този репортаж сме привлекли вниманието на институциите във Варна. И сега отново към Кюстендил. Както ви казахме, допълнителни противоепидемични мерки заради нарастване на броя на заразените с COVID-19 ще действат там от днес. Още за това сега от областния управител Виктор Янев. Добро утро, господин Янев. Всички граждани от днес ще са с задължително носене на маски на открит обществени места, независимо дали има струпване. Ще започнете ли с глобите от днес? Смятате ли, че гражданите са запознати с тази мярка? Господин Янев, очевидно имаме някакъв проблем с звука и не можем да ви чуем, за съжаление. Виктор Янев, освен областен управител на Кюстендил, е и ръководител на областния щаб. Ето защо ни беше важно да чуем неговото мнение. Както вече ви казах, Кюстендил е втората област след Благоевград, която е с изключително тежко положение, що се отнася до разпространението на COVID-19. Чуваме ли се сега, господин Янев? Не, за съжаление, ще се опитаме малко по-късно или повече информация в новините по света и у нас. Кратко прекъсване за реклама сега. Все пак можете през това време да погледнете и на нашата Facebook страница. Питаме ви дали трябва да се затягат противоепидемичните мерки, а само след минутка с важна информация за времето. Тук вече синоптика Анастасия Стойчева. Останете с нас. Заболеваемостта и отговорът на болниците. Професор Борис Богов. Директно от Благоевград, 1200 учители с желание да се вакцинират и 300 пристигнали ваксини. Кой ще се имунизира? Наживо, разрушения в център за деца с увреждания заради съседски неуредици. Как ще се реши проблемът? Какво работим в пандемията и колко ни плащат? Анализът на експертите. След топлото време, температурите отново падат. Каква е прогнозата за следващите дни? Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. И днес ще става времето за разходки. Не така обаче ще се случат нещата в края на седмицата. Но с точната прогноза в студиото вече синоптикът Анастасия Стойчева. Здравейте, добро утро. Добро утро. Започнахме с много топло време февруари, но какво ни очаква сега? Вие ще ни кажете.
Да, първо да хвърлим поглед наистина към това топло време. Среднодневни температури в София, например, между около 7 и 9 градуса, даже надхвърлихме 9 градуса. При среднодневна температура, климатично характерна за София, за страна, за февруари месец, 0,9. Виждате колко голяма е разликата и колко наистина топло започнахме февруари, но идва второто десетдневие. Така беше и по месечна прогноза. Общо взето трябва да... Много точно беше, да. Трябва да слезем към онези температури, които са по-характерни за зимата. Така или иначе, февруари е месец, в който имаме такива топли нахлувания, студени нахлувания. Доста по-динамично е времето. Бяхме свидетели и досега на това. Често с... южен вятър, по тази причина и температурите бяха толкова високи. Между другото и тази сутрин районите, на които са чувствителни на южен вятър, Враца, Монтана, София също с нощи духаше южен вятър в южните квартали на столицата и температурата беше доста висока. В Източна България също високи температури до 10-13 градуса. Това за февруари, като сутрешни температури, наистина е доста над климатичните норми. А в районите, където пък са защитени от вятър, като Кюстендил, като Казанлък, сутрешните температури около 2 градуса. Доста широк размах търпят температурите през февруари, когато имаме такъв тип обстановки. Но сега... Само, че докато сте още на темата за вятъра, защото това причини доста проблеми на места. Ще продължи ли да бъде толкова бурен или вече отмина и тази опасна обстановка? Всъщност не. Сега с този фронт, който приближава в четвъртък с застудяването в югоизточните райони от страната, отново ще има доста силен южен вятър. А в тила на фронта, на преминаващия фронт в четвъртък, около и след обяд, ще се усили северозападният вятър. Днес колегите, които са дежурни в Националния институт по метеорология и хидрология, най-вероятно ще зададат и код за опасно време за утрешния ден, заради този северозападен вятър, който в Северна България, в Дунавската равнина, в западната част на Горно-Тракийската низина, най-вероятно отново ще има стойности над 15 до около 20 метра в секунда. Така че това нахлуване на студен въздух, което ни очаква, ще бъде придружено и с доста силен вятър. Вече не е южен от северозапад, но отново с скорости, с които трябва да се съобразяваме. Ще го видим сега и на следващата карта много ясно, именно това застудяване. Да, този студен въздух, който е в тила на ниското атмосферно налягане с няколко центъра, ето я България, в предната част доста топло време с високи температури, за които вече говорихме, но в тила на този циклон, в циркулацията на антициклона, настаняващ се над Западна Европа, наистина този студен въздух в известна степен трансформиран, ще достигне и до Балканския полуостров, и включително и до нашата страна. Тези жълто-оранжеви цветове, които виждаме, които отбелязват високи температури, по-високи от обичайните за тази част от годината, бързо ще се изнесат и ще настане онзи студ, който е по-характерен за февруари. На следващата снимка... Но ще видим ли у нас ситуация, която видяхме сега, например, в Германия, с изключително снежно време и много студено? Толкова валежи при нас няма да има, по простата причина, че ще се усили вятъра. Фронта, който ще премине и който ще донесе ниските температури, ще бъде много бърз. И докато завали и ще спре... На следващата карта, може би, за да може да коментираме и подробностите. Да, ще погледнем на следващата карта как всъщност се случва това. Освен в приземния слой, във височина температурите доста ще се понижат. Ако днешните температури по планините са от порядъка, даже по най-високата част, до минус 4 градуса. Между другото, при високите температури в началото на февруари, даже на Мусала имахме положителни температури. Това е доста интересно за февруари. Все още високи температури днес в планините, но много бързо те ще се понижат. Не само в планините, и навсякъде. Виждате и снежната покривка. На Рожен в Родопите тя е 12 см, на Черни връх около 150 см. В тези райони ще се повиши малко снежната покривка, но наистина не очакваме такива значителни валежи от сняг по тази обстановка в четвъртък. Но ще се останат снеговалежите, особено в планините. В по-низките части ще има ли такива? В по-низките части всъщност ще започне валежа от дъжд, но с застудяването
в северозападните райони, в Предбалкана, в София, също високите котловинни полета. Дъждът ще премине в сняг, но много бързо ще спре. Не очакваме да се образува снежна покривка, така че по-скоро рязкото застудяване и понижение на температурите ще е основния белег на тази синоптична обстановка. На следващата карта можем да погледнем това, което е за четвъртък, деня, в който всъщност ще се случи голямата разлика в температурите. Отначало с южен вятър в югоизточните райони и по-високи температури. И много бързо по тази барична долина с понижение на налягането, студения въздух, който те са всички тези синьо-зелени цветове, бързо ще нахлуе на Балканския полуостров и ще понижи температурите. Можем да погледнем на следващата карта. Това рязко понижение, това е линията на температурите на 1500 метра. Те са много важен индикатор за това какви ще са температурите и в приземния слой, които ни интересуват. Рязко понижение на температурите, ако сега те са от порядъка на 4-6 градуса в страната на 1500 метра, много бързо ще се понижат до около минус 15 градуса. Тази зима на практика това ще са най-ниските температури, които ще нахлуят в страната ни. Сега тези в четвъртък, т.е. около обяд в четвъртък, започва от северозапад нахлуването и до полунощ, срещу петък, студената въздушна маса ще обхване цялата страна. Много бързо нахлуване, което ще доведе до това, че валежите наистина няма да са много съществени. Ще ги погледнем и тях на... И какво февруари ни даде много топло време и много студено? Така ли, двете крайности? Има ли рекорди? Не, рекорди няма. Много сме далече от рекордите. Януарските рекорди пък за количество валежи също са доста напред, докато в февруари отново ще достигнем и ще надминем някъде нормите за валежите. Но за сега не изглежда, че февруари ще достигне онова, което направи февруари с януари, с 5-6 пъти над нормите като валежи. Това е много важно, защото имаше наводнение в дадени региони. За това нека да погледнем наистина. Това са по количествата валежи, които очакваме на 11 в четвъртък. Синьото са валежите от дъжд в по-голямата част, западната част на Дунавската равнина, по-голямата част от Южна България. Те наистина ще останат от дъжд, докато в Северна България, североизточните райони. Между другото, в североизточните райони за кратко обстановката може да е малко усложнена, заради това, че вятърът е силен и когато започне снеговалежа, той ще е по-интензивен и това ще доведе до между 3 и 5-6 часа, в които така да е по-притеснително, но много бързо валежите ще спрат. Като цяло снежна покривка съществена никъде няма да се образува. Но така или иначе, в Предбалкана, Североизточна България, в високите котловини полета, дъждът ще премине в сняг, но много бързо ще спре. Още през нощта срещу петък. За сметка на това пък ниските температури ще обхванат не само нашата страна, но и почти целия Балкански полуостров. На следващата карта можем да погледнем. Ето е обстановката, по която всъщност ще нахлуе този студен въздух и ще достигне дори и северните райони на Гърция. След малко ще покажем и количествата валежи там през почивните дни. Това е в петък. Това е в петък синоптичната обстановка с доста силен вятър. В планините също ще бъде доста ветровито, студено. Но вече в петък без валежи. Много бързо ще спрат валежите. И на следващата карта ще погледнем следващите валежи, на които трябва да обърнем внимание. Това са тези в събота и неделя. В събота от югозапад отново ще започнат такива валежи, тъй като температурите в нашата страна ще са отрицателни навсякъде. Тези валежи ще са само от сняг. За съжаление, ето е България. По-голямата част от страната ни за сега изглежда, че ще остане без валежи. Само крайните южни райони ще видят сняг. Колко ще е количеството на снега, предстои да уточняваме, тъй като средиземноморският циклон, по който ще има много валежи в Гърция и в Мала Азия, тези жълто-оранжеви цветове, които виждате, с сняг от порядъка на 40-50 см и нищо чудно в неделния ден или в понеделник вече да чуем, че на юг от нас има доста значителни валежи. Сега ние няма да отписваме снега тотално за нашата страна, поне за южните райони. Ако центъра на този циклон мине малко по-на севера, не толкова южно,
колкото сега изглежда, че ще преминава. Тогава и в Южна България, може би в Родопите, ще имаме по-съществени количества валеж, но метеорологичната служба за това работи да следи непрекъснато актуалната информация. Какво се случва? Колко ще се задържи това студено време? Може ли да очакваме, че все пак февруари отново ще се върне към по-топлите дни? Ето ги и температурите, така че много правилно ме питате. Рязкото понижение, както на максималните, така и на минималните температури. Максималните ще има 2-3 дни, в които, включително и в София, ще имаме така наречените ледени дни, в които и максималните температури ще остават под нулата. Ако тези дни те са от порядъка на 15-20 градуса до сега, най-висока даже 22 вчера, между другото в Ахтопол беше най-висока температурата 20 градуса, дори и по Черноморието температурите ще се понижат до около нулата. Тоест това, което очакваме, е температурите да се понижат с около 15-20 градуса, но въпреки това понижение няма да достигнем екстремума, който е за нашата страна за февруари, доста ниска, минус 35 градуса в Севлиево през 1950 година. Далече пак сме в Севлиево е било най-високата. Да, най-високата и в Севлиево. Далече сме от тези екстремуми. 2016 година на два пъти подобрихме абсолютния екстремум в България и това беше в Севлиево 26 градуса и 70. Добре. Няколко секунди и за тази карта, но ние така или иначе предупреждаваме. Времето си е такова, какво трябва да бъде през зимата вече, защото не беше нормално до сега. Да, точно така. Идва студ, който е по-скоро обичаен за това време на годината. Той ще се задържи почти до края на февруари, въпреки че към последните дни ще има и слабо затопляне, но все пак температурната аномалия ще остане така съществена. На фона, особено на тия високи температури, с които започнахме, ще ни се стори, че Сибир или Северния полюс е дошъл при нас. Да, има база за сравнение. Благодаря ви много за това обобщение. Такова време ни очаква, уважаеми зрители. Побързахме да се радваме, че пролетът е дошла, но за сега тя се отлага. А сега към още един сюжет, който ще ви разкажем. Дневният център за деца и младежи с увреждания и епилепсия е разрушен за пореден път. Въпреки ремонти за повече от 100 000 лева, от центъра алармират, че заради съседски неуредици помещенията отново са наводнени и със свалена мазилка. С повече подробности включваме сега Гергана Гайдарова. Добро утро! Добро утро от Дневния център за хора с епилепсия. Единствената подобна институция в цяла България. Тук всеки ден времето си прекарва 25 човека, но днес няма да могат да дойдат тук. Защо? Защо всъщност този център, който е и уникална за страната ни институция, е в този вид? При положение, че само преди два дни ние ви разказахме за неговата работа и тук беше едно изключително уютно и приятно място. Защо всъщност центъра е полуразрушен? С този въпрос се обръщам към един от двамата ми събеседници днес. Веска Събева, председател на Асоциацията на родителите на деца с епилепсия. Тук сме и с майката на един от потребителите на този център. Но да започнем с вас всъщност. Защо така се случи? Какво стана тук? Добро утро на всички. Благодаря ви, че се отзовахте. Ами, това не е първият случай, в който се случва това с центъра. Миналата година се получи с мръсния канал, който е. Той потече, но успяхме все пак своевременно някакси да закрепим нещата. Сега обаче разрушението е огромно. Защо? Какво потече? Спукане на канала за топлата вода. На тръбата за топлата вода, въпреки че бригадата, която работеше миналата година, предупреди собствениците, че това ще се случи и е редно да си сменят тръбите, тъй като те са на огромна възраст. Тук да кажем, че всъщност това помещение, което вие сте получили от столичната община, се намира в един много голям блок, който очевидно има проблеми със своите общи части. Най-вероятно е така и за това ни се искаше самите собственици да разберат, че не е насочено към тях. Просто те трябва да се съберат и да решат, че те трябва своята собственост, да се погрижат за нея и тогава ще бъде спокойно и за центъра, който се намира най-отдолу, на кота 0.
И по този начин ние ще бъдем спокойни, че няма следващата тръба, която да се спука и да се наводни и да не можем да обслужиме потребителите и да не могат децата да дойдат тук. Нека да кажем всъщност, че ние поканихме част от живущите в блока, които обаче не се отзоваха на нашата покана. Но все пак да включим в нашия разговор и Мариана Бончевска. Вашето дете всъщност посещава центъра, нали? Да, моето дете е потребител на социалната услуга. Идва всеки ден в центъра с голямо желание. И наистина сега това е бедствие, че просто тя няма да може да посещава дневния център. Вие имате ли вариант къде другаде тя може да прекарва деня? Не, нямам никакъв вариант, защото това е единственият център, където тя наистина се чувства добре и просто няма друго место, където, нали, да я заведа. Как? В момента е в колата даже. Както вече казахме, тук 25 деца и младежи с епилепсия посещават центъра. Колко време няма да може да работите с тях? Ами, поне две седмици, ако започнем днес след комисията на община Оборище, които ще дойдат да установят щетите, да се състави протокол. И след това вече трябва да извикаме бригада, за да се започне работа. Сега колко ще бъдат парите, които трябва да се дадат, това вече е отделен въпрос. А откъде ще дойдат? Ами част от тях застрахователя ще даде явно, но предполагам, че те ще изникват все повече и повече щети, тъй като не се знае докъде е стигнала тази вода по тавана. Дали тук паркетите трябва да се сменят. Аз мисля, че от това, че се разнася малко и се ходи. Може би на различни места ще трябва и това да се прави. Не мога да кажа, но може би две седмици няма да може да работи. А вие имате ли средства да покриете останалите щети, които няма да покрие за тръбовка? Ами ние нямаме средствата, но по принцип винаги се намират хора, които са добри, тъй като които ще ни помогнат. И аз силно се надявам, както беше за създаването на центъра, между другото, защото ние по един проект само сме взели 21 000 лева, а всичко останало дарители. Вие видяхте, като влязахте там, целият списък на дарителите, които са, и те продължават да се увеличават, което за нас е изключително важно, че хората разбират положението, в което сме, и това, че нашите деца имат нужда от това място. Благодаря ви много за този разговор. Както разбрахте, поне две седмици единственият център дневен за работа с деца и младежи с епилепсия в България няма да работи. Причината – спукана тръба, която е наводнила целият център и е разрушила част от него. Дори ремонт за близо 100 000 лева, който е направен тук, за съжаление, има сериозни щети. А причината е, че етажната собственост в блока, в който се намира въпросният център, не може да се разбере и да подмени тръбите в блока. И така, тук очакват и подкрепа от всички хора, които и досега са ги подкрепили, за да може тази институция да продължи да работи и да помага на хората с епилепсия в България. Това е от тук. Благодаря ти, Гергана. Да, дано да има хора, които да помогнат, но и в крайна сметка, ако истина, че има такъв конфликт с останалите собственици на апартаменти в тази сграда, нека да бъде той решен, защото не може ремонти да се правят постоянно. Затова разказахме за този случай. Сега обаче ще погледнем към икономическата страна на пандемията, като проблем и решение. Как живеем година след като COVID навлезе в живота ни? Това ще анализираме в следващите минути с икономисти. Тук са вече Петър Ганев, икономист от Института за пазарна икономика и икономист от АКТ Подкрепа Ваня Григорова. Здравейте! Добро утро! Увеличаване на безработицата отчетоха и работодатели, а и от Министерството социалното преди дни. Това крайна тенденция или притеснителна тенденция или просто моментна снимка? Тази тенденция е такава от началото на извънредното положение. Сега се поддържаха някакви нива, за това ви питам сега. Все още се поддържат някакви нива. Това е въпрос на интерпретация. Ако слушаме министър Сачева, проблеми няма и те са... Тоест, ефективността на мерките е достатъчно висока, така че да поддържа нивата на едни прилични нива. Ако питаме човек, който загубил работата си и няма с какво да се издържа, разбира се, ситуацията ще бъде различна. Мерките, които бяха приложени, така успяха
отчасти да минимизират щетите, но бяха заложени и умишлено така бариери пред достъпа до някой от тях. Безработицата, увеличаването на безработицата, пряка връзка с неефективността на икономическите мерки има ли? Разбира се, че има. В крайна сметка и не всяко работно място може да бъде спасено. Но този дебат, каква част от потенциално загубилите работа са били спасени заради мерките, той най-вероятно ще продължи през годините. Със сигурност са много повече от предната криза, когато имаше такъв модел, мярка, но тя обхвана няколко хиляди човека. Но това, което е важно е, че загубата на работни места беше много концентрирана през март и април в по-голяма степен, след което втория така частичен локдаун имаше загуба в началото на декември, в началото на януари по-отчетлива в данните. В първата седмица най-често се случват освобождаванията. Към момента изглежда, че ситуацията се е успокоила, но това, което се наблюдава е, че новопостъпилите на работа не успяват да преобладават над новорегистрираните. И съответно ние постепенно леко губиме работни места, не успяваме все още да ги възстановим. А самия коефициент на безработица понякога и лъжи, тъй като хората, които са изгубили работа март-април, някой от тях вече просто има изтекло обезщетението и те вече не ходят в бюрото по труда и са отпаднали оттам. Така че гледаме и брой на ети, където спада е малко по-голям, около 60 хиляди. Различни статистики трябва да видим. Не просто коефициента на безработица казва колко е голям проблема, но пак той е по-малък от преди 10 години. Тогава беше 3-4 пъти по-голям мащаба на изгубените работни места и на безработица над 400 хиляди беше достигнало. Но и сега някак се обобщаваме картината, а ако говорим за преди пандемията, някак си гледахме локално на този проблем. Големите градове, малките градове, регионите в страната и така. Сега тази пандемия уеднакви ли нещата или по-скоро наистина има много сериозни локални проблеми, на които трябва да се обърне по-специално внимание с безработицата специално? Не точно локални проблеми, според мен, а групи от хора, които са по-уязвими поради факта, че работят без трудови договори или работят на договори, които са с официално по-ниска заплата, отколкото реално получават. Това са всъщност хората, които най-тежко бяха засегнати поради факта, че те въобще не са обхванати от мерките. Чухте господин Ганев преди малко. Именно за това статистиката за броя на безработницата не е реална. Тя не може да покаже, да разкрие картината такава каквато е. Ние може да се хвалим с това, че на фона на европейските нива тя е ниска, но трябва да осъзнаем, че в България имаме огромен сектор от хора, които се трудят нерегламентирано, недекларирано, поради което те дори не са подпомогнати. Участие това е по-ниско. Малко ще кажат някой, в крайна сметка. Ами, знаете ли, миналата седмица имахме срещи на европейските синдикати с представители на Европейската комисия. Там и останалите представители на европейските синдикати от другите държави членки повдигнаха този въпрос. В такава ситуация ние не можем да залагаме на това да подпомагаме само тези, които са се осигурявали. Ситуацията е извънредна. Ние трябва да помогнем на всички, а след това въпрос на правителствена политика е дали реално ще започнем да намаляваме сивата заетост. Наистина, кризата е специфична и тя удари тези, които така са извън държавата. Нито искат да се осигуряват, нито искат и подкрепа. В общия случай, разчитайки, че или имат някакви спестени средства, или ако дойде криза, бързо може да се избяга в някаква друга заетост, дали ще е строителство, дали дори таксиметров превоз. Но тогава, когато се появи локдаун, се окажа, че ти ако не можеш да излезеш от вкъщи, което не са чак толкова... Да, те не са толкова строги мерките, но все пак имаш особено и март-април един период, в който няма как да избягаш от бърза заетост или пък да станеш бармен, когато са затворени заведенията. И всъщност такъв тип хора наистина бяха тежко ударени. Там е много трудно да се направят мерки. Не е учудващо, че така не бяха обхванати. Може би пример за така нерегламентирани работници или артисти, които бяха обхванати, са именно свободните артисти, като някои общини, мисля, че и държавата направи такава програма, която е конкретно за артисти, които имат някакъв продукт, независимо по какъв начин са били осигурени. Но това е много трудно и е много специфичен пример. В общия случай, ако си извън държавата,
трудно мога да те хване осигурителната система. Самоосигуряващите се не са съвсем извън държавата. Казват, ние също в крайна сметка сме полагали усилия. Сега няма осигуровка за фонд безработица, обаче в крайна сметка единственото в момента, което могат да получат, дано не греша, поправете ме, но са кредитите. Кредит. Да. Тоест не влизаме ли от една криза в друга, ти ще стеглиш кредит, ако няма с какво да го покъсиш след това. Тук ми се струва, че влизаме в традиционния спор, който съществува и на медийно, обществено и национално ниво, как създавайки програма, която е твърде широка, ще дадем и на богати и на бедни. Нали? Хората, когато се представят някой самоосигуряващо лице, се представят нали, човек с проблеми в доходи, непостоянство в доходите, но също време, като кажем, ако има обща програма, тя ще обхвани и адвокатите и всички казват, а не, ние на адвокатите не искаме да дадем. Тоест, това е... Адвокати и адвокати, в крайна. Да, въпросът е, че това е традиционен казус, който виждам и при детските, нали, когато да дадеш детски казус, но защо не тези артистите, говорихме за собственици дори на хотели, които също са самоосигуряващи се. Собственици на малки бизнеси също, малки които бизнеси, едва оцеляват. Разбира се, че самоосигуряващите се лица трябваше да бъдат включени. Между другото, преди около месец някъде, знаете, един от нашите български евродепутати повдигна въпроса в Европейския парламент. След това Конфедерацията на европейските синдикати също задаваше въпроси. Защо самоосигуряващите се лица не са включени в програмата ШОР, по която ние ще вземем пари от европейски пари, така че да можем да подпомогнем не само заетите, но и самоосигуряващите лица. В крайна сметка, това беше политиката, която беше заложена, европейската политика. Самоосигуряващите се лица не са много по-различни от работещите на трудов договор като уязвимост. Разликата е в осигуряване за безработица. Да. Това е структурен... Факт, но... Той може да бъде дебатиран в бъдеще, по какъв начин може да бъде решен, но е факт, че към момента беше така. Самоосигуряващите се не се осигурява за безработица, а всичко по механизма ШУР мина през фонд безработица. Само, че това, че минава през фонд безработица, не означава, че се осигуряват тези хора с парите от осигуровки. Не е от парите от осигуровки. Нека си припомним, че миналата година 1 милиард лева бяха пренасочени към фонд безработица. Именно защото е ясно, че осигуровките не могат да покрият тази извънредна ситуация. Тогава, когато говорим за всичко това, извънредната ситуация продължава. Трябва ли да се мислят за нови мерки? Защото това, което чуваме от властите, е продължаване на вече съществуващи. С модификации. С някои модификации. Според мен, ние дори влизаме в друг дебат. Първо, един дебат е, ясно е, че този така студен, връзвайки с предния репортаж, период, в някаква степен е изпуснат. Ние няма да излезем от някаква форма на локдаун преди лятото. Или ако излезем, той няма да спаси нали, студения период. Но въпросът е след лятото, ние излизаме ли от тази обстановка, успяваме ли да напреднем с вакцинирането? И другия въпрос, който е свързан с този, е, че всъщност ние трябва да вървим към икономика, която вече почва да работи без мерки. Не може държавата вечно да подпомага заплатата на даден работник. То как се отрази на държавния бюджет, как се отрази също? И ще се отрази? Държавният бюджет, той дори стои добре на фона на това, което видяхме в други държави, с много по-голям дефицит. Но въпрос е, как излизаме от ситуацията, в която се подкрепя 60 или 80% от заплатите, в един момент това трябва да спре. И хората в един момент пък трябва да започнат да връщат кредити, защото мораториумът ще спре да работи. И това нещо не трябва да се влачи безкрайно. Не може безкрайно да се подпомага една или друга заплата, особено когато излеземе от локдаун. Да, в момента особено заведенията имат аргумент, но ако приеме, че примерно септември, октомври нещата са отпушени, няма как да подкрепя заплата на някой, който вече няма ограничения и той или ще оцелее при новата ситуация, или няма да оцелее, но да поддържаме зомби и заетост също не е решение. Административно така или иначе минималната работна заплата беше вдигната и тази година. Това означава ли обаче, че доходите все пак бяха и остават стабилни на хората? По-малко или повече получават? Безспорно, увеличението на минималната работна заплата има значение. Ако погледнем и последните данни за сравнението на минималните възнаграждения в Европейския съюз, ще видим, че в България, макар че традиционно оставаме на дъното, покупателната способност на минималната работна заплата се увеличава. Поради това се увеличава покупателната способност и на останалите заплати. Медианна, средна и прочие. Така че това се оказва единствения най-ефективен начин за увеличаване на заплатите. Но ако говорим за това до кога ще подпомагаме до тогава, до когато е нужно. В крайна сметка всички тези приказки, колко щедри са били мерките, така стана ясно по време на обсъждането на бюджета, че България всъщност е една от страните, която е дала
едни от най-ниските нива на подпомагане в Европейския съюз. Ако не се лъжа, 2,4% беше размера на мерките прямо целия бюджет. Средното за Европейския съюз е доста по-високо, така че има на къде да го направим. Сега ще се направи още една промяна, която най-вероятно ще влезе в сила от 1 април. Тогава вече ще бъде приложена мярката, която, приблизително мярката, която подкрепа предлагаш още от самото начало, да се плаща част от заплатата, а другата част да не се изплаща, като ние ще настояваме за минималната работна заплата, това да е 100%, тъй като е ясно, че човек с под тези пари трудно може да оцелее. Иначе, да, колегата е прав, че скоро ще изтече мораториума за изплащането на кредитите и тогава ще усетим колко тежко ще стане на хората, които са задлъжнели. Господин Ганев, и нека това да бъде и финала на нашия разговор, понеже имате наблюдение, като попитах и за доходите, и за платите, все още ли има такава голяма пропуст и разлики? Големи градове, малки градове, София и останалите? Регионалните различия, те са видими, както София провинция, така и големи центрове, по-малки населени места. Но пък потенциала на отделни икономически центрове е видим и то остава въпреки пандемията. И вече не говорим само за София, но говорим за вторите, Пловдив и Варна, говорим за следващите, като Бургас, Търново, Русе, Габрово и така нататък. Стара Загора, където има голям дебат как преминава от една икономика към друга. Така че потенциала го има. Това се вижда в регионалните данни. Той може би временно е на спирачка заради пандемията, но след това промяната в индустрията, на влизането на дигиталните услуги, а и нещо, което ще продължи, тези общини, които са умни, успеят да планират следващите 7 години, което се случва в момента, успеят да се сътрудничат с всички останали, най-вероятно са тези, които ще дръпнат напред. Предизвикателствата не са никак малко, а пък да планираш в такова време е доста трудно, но за това пък трябва на такова ниско ниво е трудно да планираш. Да. Един кмет трудно може да направи план за следващите 7 години. Благодаря ви много за този анализ. Ще продължим да следим, разбира се, какво ще се случи в следващите месеци и седмици. Още повече, че виждаме и определени области, обявяват и по-строги мерки вече, Кюстендил, например. Та за това и сега в новините по света у нас. Веднага след това продължаваме с темата COVID. Добро утро, уважаеми зрители. Благодаря ви, че с нас започвате деня си. И докато ни гледате, може да продължавате да гласувате и да коментирате днешният ни въпрос в анкетата на нашата Facebook страница. Деня започва БНТ. Питаме ви, трябва ли да има затягане на мерките и предвид факта, че отнес в Кюстендил и областта ще действат по-строги мерки, задължително носене на маски на обществени места и навън, дори да няма струпване. Затова малко по-рано ви казахме. Така, какво е вашето мнение? Виждаме вече, че и не са малко и коментарите, и въпросите, които задавате. Да видим само как е гласуването до този момент, колеги, за това какво мислят хората. 43 от гласувалите не са за затягане на мерките, 69 души смятат, че трябва да се върви към промяна. Тази тема ще коментираме след малко. Тук вече е професор Борис Богов, директор на Александровска болница в София. Здравейте! Здравейте! Добре сте дошли. Добре, преди това здраве. Обаче, сега ще ви запознаем с един 35 годишен мъж от Ихтиман, който дарява за 8-ми път кръвна плазма. Кой е той и защо е решил да дарява? Стела Илиева сега при него. Добро утро! Добро утро от Националния център по трансфузионна хематология. Тук до мен е Димитър Йонов, който, както ти вече ти каза, за 8-ми път ще дарява кръвна плазма. Добро утро, защо решихте да дарите? Добро утро. Ами, за мен това е кауза. Още с получаването на резултата от PCR теста бях решил, че ще даря плазма. Още тогава, ноември месец, хората имаха голяма нужда от това нещо, както и в момента. Така че призовавам всички, които са преболедували COVID, да дарят плазма. На колко хора помогнахте по този начин? Ами, това е осмото ми даряване. Общо на 24 човека, грубо. По 3 сака на даряване. Как се чувствате? Боли ли ви? Изпитвате ли някакъв дискомфорт? Не, абсолютно. Процедурата е по-лека дори от кръводаряването. Човек се възстановява доста по-бързо и може да започне с нормалните си ангажименти и работа. Какво бихте казали на хората, които се чуват все още дали да дарят?
Ами няма нищо сложно в процедурата, нито ще отнеме много време. Цялата процедура е около 40 минути, така че ги призовавам да дарят. Благодаря ви. Тук до нас е и доктор Стефановски. Опасно ли е за дарителя да дарява толкова много пъти? Има ли някакъв риск? Тази процедура се прави от, не знам, сигурно над 40 години. В моята практика от 17 години не съм имал проблеми. Така че това ми е отговор. Всичко е стандартизирано. Преди даряването се правят изследвания, които да удостоверят здравословно състояние. Ако има проблем, съответно човека не го допускаме до даряване. Така че не, няма проблем с даряването. Какви са критериите, по които трябва да може да се дарява? Специално за COVID плазма. Да. Нашите изисквания са да има положителен PCR или антиген и да са минали 40 дни от това, да е здрав в момента, да не приема медикаменти. Желателно е над 57-8 кг, защото има момент на кръвозагуба, която е по-голяма и за да може да се понесе добре процедурата. Закона гласи, че са 50 кг, но ние изискваме малко повече. В момента имате ли недостиг на кръвна плазма? Каква е ситуацията? В момента има достатъчни количества от реконвалесцентна плазма, за да се задоволят болниците. Така че няма дефицит. Благодаря ви. Показахме ви един добър пример рано сутрин. Всеки, който желая да дари и ако отговаря на въпросните критерии, които каза доктор Стефановски, може да заповяда и да помогне на други хора. Точно така. Благодаря ти, Стела. Въпреки, че знаем в месеците назад имаше доста по-малко кръвна плазма, имаше и призиви за даряване. Сега виждаме, че тенденцията е точно обратната и чухме, за щастие вече няма такъв дефицит. За кръвната плазма, лечението на COVID-19, вакцинирането и всичко важно, трябва ли да мислим за разхлабване или затягане на мерките? За това ще говорим, както вече ви казах, с директора на Александровска болница, професор Борис Богов. Добро утро отново. Добро утро на вас и на вашите зрители. Нека да започнем именно с това, което заедно видяхме и току-що. Даряването на кръвна плазма от вече преболедували пациенти. Според едно последно проучване, което беше публикувано в списание Nature, всъщност коронавирусът претърпява толкова много мутации именно заради, по някакъв начин, заради кръвната плазма. Точно. Обяснете за какво става дума и вярно ли е? Абсолютно сте точна. Прочетах тази статия в Nature. Трябва да ви кажа, че мутацията на вирусите, както в някои от другите студия стана въпрос, е естествен процес при развитието на вирусите. Мутирането му се осъществява по няколко линии. Първата е естествената мутация, която се случва при тях. Вторите и другите причини са външна намеса. Разбирайте, включително и с лечение с реконвалесцентна плазма също би могло да бъде в основата на мутирането на един щам, в конвертирането в друг. Извън това, лечението, което се провежда при COVID-19, също самата комуникация между хората и заразяването от един на друг също. Тъй, че мутирането е един естествен процес, в който се включва и външни фактори. Да, абсолютно нормално е да се променя вируса, но що се отнася до кръвната плазма, това беше сочено като едно от нещата, които спасяват тежките случаи. Означава ли сега, че трябва да се преосмисли малко лечение? Това колкото е вярно, толкова и невярно. Това, което искам да кажа за вашите зрители е, че лечението с кръвна плазма не е панацея. Той има много строги показания за включване в терапевтичният план при един пациент, който е заразен с COVID-19. Разбира се, спасява животи, но плазмата не бива да се използва при всеки един пациент, който е заразен с коронавирус. Има ли тогава, така да ви попитам, лечение, което е абсолютно универсално за всички? Не, няма такова. Лечението за пациенти с COVID-19 има един минимум от изследвания и минимум от лечебни средства, които са доказали ефект от едногодишен период вече, проследяване на такива болни. И всичко останало е индивидуален подход. Всеки един пациент сам за себе си в даден момент се включва даден медикамент, дадено средство, разбирайте, дори и лечение с реконвалесцентна плазма или не. Защото през месеците назад станахме свидетели за това колко силно се приветства едно лекарство, независимо кое е то, и доста често се случваше, за съжаление, след това да се каже, че няма
Точно така. Необходимите лечебни точно свойства, така. Така да кажа. Същото беше и с реколесцентната плазма. Дори ако си спомняте, в някои лечебни заведения това беше основното средство. Всеки един, който постъпва средно тежък пациент като клиника, се включваше задължително. Имаше периоди, в които се алармираше населението, моля ви, дарете кръвна плазма, защото има необходимост в това или в другото лечебно заведение. Много скоро след това, след 2-3 месеца проследяване, се видя, че то не е панацея. Има строги показания. Професор Богов, тревожна тенденция е това, че особено в социалните мрежи се разпространяват информации за лекарства, които дори могат да се взимат профилактично, за да не се разболееш. Профилактично няма такива лекарства. Всички, които са доказали ефект на повишаване на имунната система, влизат в съображение. Но няма медикаменти, които да превентират заразяването с COVID-19. Няма такива. Благодаря ви за това уточнение, защото едно от нещата, които се твърди, именно това, че много медици и болници имат такова лекарство. Затова сега няма толкова много заразени, а то се крие от обществото. Няма такова лекарство. Всички, които повишават имунната система по един или друг начин, биват взимани в съображение, стоят за превенция. Да навлезем в конкретиката за Александровска болница. В момента колко са болните, които лекувате? И в какво състояние са? Да, в момента са средно тежките случаи са 48. Имаме интубирани от тази нощ последно 7 пациенти и на интензивна терапия са 6. Тоест някакво особено покачване процента или броя на пациентите в Александровска болница не отчитаме към този момент. Варират за последната седмица плюс-минус по 2, по 4 пациенти. От последното денонощие общата бройка е около 57. Тогава реалистични са прогнозите за нова сериозна вълна на разпространение? Да, всички други мои колеги, които обикаляме студията, извинявам се за този израз, потвърждаваме... Но са вашето участие, да, заради тези отговори, които давате. Просто нашето участие потвърждават нашите прогнози, които бяха заложени още след нова година. По няколко линии. Първата заради естественото развитие на пандемиите и това е очаквано по чисто медицински показания. Другото е несериозността по отношение на спазването на мерките. Както виждате, едно такова огнище е в Кюстендил. Там не е толкова заради естественото развитие на вируса, колкото неспазването на мерките, според мен. Доколкото имам информация, това е в цех, който е бил източник на заразата. Какво означава това тогава? Защо изобщо има дебати да се разхлабват ли мерките или не? Това тревожи хората по-скоро. Дали да се разхлабват или не. Има много строги показания, кога това трябва да стане и преизвестено, знае се, когато има заразяемост над 200 на 100 000 човека, тогава мерките ще бъдат малко по-строги. Към днешна дата виждаме едно постепенно покачване броя, в сравнение с вчера с около 100 повече, днеска са над 1200 човека. В началото на седмицата те бяха още по-малко, тъй че нашите прогнози, за съжаление, ще се сбъднат, защото очаквания по-висок пик на заболеваемостта е след 25-то число на този месец. Тогава, или в началото на март. Как да се овладеят тези данни, тези числа? Само с призиви става ли? Не, не става само с призиви. Знаете, че утре има такъв оперативка, да го кажа, на Националния оперативен щаб, който ще разисква последните промени, които се случват и ако бройката е над 200, ще бъдат взети, може би, някакви допълнителни мерки. Ние имаме директорите на по-големите лечебни заведения в страната. Имаме в петък 12 часа среща при министъра на здравеопазването, за да докладваме и да огледаме нашите готовности на лечебните заведения за евентуално следващата вълна, така какви да го кажа. Какви са тези готовности? Ами, всички болници сме в готовност поради тези факти, които споменах, че очакваното покачване трябва да се случи края на този месец.
готовността се изразява в до 48 часа да върнем обратно възможността за прием на по-голям брой пациенти, тъй че да не бъдем изненадани. Второто, всичките системи, които са по болниците, разбирате, кислородни инсталации, апарати за обдишване и другите такива, респиратори, всичко трябва да бъде в готовност. Специално за Александровска болница ние не сме върнали обратно клиниките на старите си места. Поради този факт очаквано покачване на процента на пациентите, тъй че ако днес една четвърт от COVID-отделението, така да го кажа, е запълнено, а останалите са в готовност. Всеки един момент. Можем да разкрием, както се казва, не до 48 часа, до края на този ден. А имате ли информация за болници, и не само в София, които побързаха и закриха COVID-отделенията си или поне намалиха доста леглата си? Сега ясни бяха апелите на министъра на здравеопазването, че това може да се случи, но трябва да бъдат в готовност до 48 часа. В някои от по-малките болници те са закрити, там където нещата позволяват, обстановката позволява, но те са длъжни да отреагират за два дни да разкрият отново леглата си, ако това се налага. Казахте, че ще имате такива срещи и с оперативния щаб, и с министъра на здравеопазването. Александровска болница, да не изброявам, и другите големи болници в София, понесохте най-голямата тежест на най-голямата криза, когато това се случи. Та за това и вашето мнение като директор е важно. Вие какво ще предложите, ако се налага да се върнат някакви мерки? Към какво да се пристъпи? Следващата стъпка каква? Мисля, че ако преминем 200 на 100 000 население, ще започнем по обратния ред, което означава затваряне на игралните зали, разбирате, фитнеси, школи, след това учениците по-големите, които тръгнаха на училище, също може би ще трябва да бъдат в електронна среда. Това са мерките, които са доказали, че ефективно действат. Казахте, учениците, не трябва ли да се изчакат поне тестовете там, ако се направят антигенни тестове на децата, за да се види каква е ситуацията? Сега това гледах няколко репортажа за това. Има много родители, които са за, и още повече, които са против. Няма нищо страшно от това да бъдат изследвани учениците с бързи антигенни тестове. Това ще даде една информация, която ясно ще покаже има ли по-висока заразяемост и заболеваемост сред учениците, по-скоро заразяемост, защото е известен факт, че учениците по-скоро пренасят заразата, не боледуват, поне не боледуват тежко. Това би дала допълнителна информация за това доколко и до каква степен да бъдат строги мерките по отношение на училищата. Това, което предстоява родителите, как точно ще се провежда самият тест, какво представлява той, дали е болезнен за децата и прочее. Казаха, нямаме достатъчно информация. Кажете вие, обяснете им. Разбира се, че не е опасно. Това е един тест, който в другите, в европейските страни, се прави отвън на улицата. А болезнен в една... ли е? Палатка, така деца, да се каже. Абсолютно не е болезнено. Това е както при обичайна истинка, и когато детето се заведе на лекар, се прави вземане на секрет от гърло или от носна лигавица. Абсолютно безопасен тест. Но е важен в тази ситуация, казвате, да се види наистина, да стъпим на някакви данни. Да. Добре, вие посочихте отзад напред нещата. Очевидно пък ресторантите съвсем, ако се продължава тази тенденция, да, няма да се, да, отворят. Очевидно. Да. Добре, що се отнася обаче до нещо много важно, което правите в Александровска болница? Това е една програма за пост-ковид рехабилитация. Защо започнахте това? Много ли са хората, които имат наистина осложнение, след като вече са с отрицателни PCR-тест? Това е отговора. Вие го дадахте отговора, защото ежедневната ни среща с пациенти, които са преболедували, се оказва, че във времето след втория, третия месец имат много съпътстващи страдания, които налагат допълнителни грижи за тези пациенти. Изненадахме се от броят на пациентите, които се обаждаха на посочените телефони. Може би не грешка, по-скоро избързахме с оповестяването на телефонните номера, на които трябва да се записват пациентите. Оказва се, че до вчерашния ден са записани 510 човека, което до края на месец март малко трудно ще могат да бъдат обгрижвани, но ние сме се ангажирали с този проблем и разбира се, че ще го свършим. Имам доста
недоволни пациенти, които още от първия ден са започнали да обикалят различни кабинети на Александровска. Тук е място да ги успокоя и да кажа всеки един пациент, който се е записал, ще бъде прегледан, ще бъде обслужен, ако се налага неговата хоспитализация. И това ще стане. Просто трябва да има търпение, защото сами разбирате, че заради този голям интерес сме пуснали втора линия, на която да се записват, но на ден средно около 160 човека се обаждат на телефона и заради това този телефон дава повече от времето заето и хората се изнервят, разбира се. Току-що отговорихте на един наш зрител, който веднага казва цял ден, звънял цял ден, никой не му е вдигнал и естествено той е доста разочарован. Няма как и сега да пробвате, сигурно ще е същото. 510 човека. Това е огромен брой. Но каква е идеята? Тези всички хора ще бъдат прегледани преди в болницата или какво? Всички тези хора ще бъдат прегледани от наши колеги, които са експерти в лечението на COVID-19 и ако има необходимост, абсолютно не всичките, но тези, които имат необходимост от хоспитализация, ще бъдат хоспитализирани, диагностицирани и съответно лекувани. До лекуването в специализираните болници за рехабилитация, това е едно наше сътрудничество с тях, защото се оказва, че такива пациенти ще имат необходимост от продължително проследяване и лечение. Това, което ние бихме направили след активното им лечение в Александровска, да бъдат насочени към такива специализирани болници за рехабилитация с наши помощни средства, така наречените девайси, те ще бъдат проследявани дистанционно за основните жизнени параметри. Кой ще поема разходите за това? Разходите за болничното им лечение, те са предвидени, в смисъл те ще бъдат хоспитализирани по съответните клинични пътеки във всяка една клинична специалност. Тези, които ще бъдат насочвани към специализираните болници за рехабилитация, държавата е поела грижата за 7-дневно такова лечение, но министър на здравеопазването в комуникация с директор на здравната осигурителна каса, професор Салчев, ще търсят варианти за направата на друга клинична пътека за такива пациенти с COVID-19 или за дофинансиране на пътеката, така че да бъдат удължен престоя им в специализираните болници за рехабилитация. Но все още се работи върху този въпрос. Още се работи по вторият вариант, т.е. за болниците за рехабилитация. Професор Богов, може ли човек да се каже, че е напълно излекуван от COVID-19 или винаги има нещо, което трябва да се долекува или по което ще оказа влияние в живота напред? Да, има такива напред. И тук се причисляват пациенти, които по-леко са прекарали COVID-19. Кои са най-честите осложнения тогава? Най-честите осложнения са от страна на сърдечно-съдовата система, от страна на дихателната система, белодробни, от страна на отделителната, бъбречни заболявания, неврологични и психиатрична помощ имат немалък процент необходимост от такава психиатрична помощ. Едно от нещата, което беше важно за най-малко пациенти извън тези, които са с COVID, беше отново връщането на плановите операции, плановия прием в болниците. Следейки сега какво се случва, притесненията са, че отново ще бъдат забранени. Върви ли са към това? Това ще стане ясно след като видим какво е заболеваемостта, дали тази бройка от 200 на 100 000 ще бъде премината или не. Ако това се случи, най-вероятно ще бъдат преустановени плановите операции, плановият прием, както и посещенията в болници на странични хора. Но към днешна дата плановите операции не са отменени. Имаме много пациенти, които са и планово записани за прием, тъй че няма проблем. Това беше отговор на следващия ми въпрос. Всъщност, върнаха ли се пациентите в болницата да се лекуват за другите заведения? Определено се върнаха. Те преди това не са били ограничавани, просто страха от тях беше повече, отколкото е необходимо. А отново ли само с PCR тест става приема? Да. Да, отново само с PCR, такива са инструкциите. Ние за прием в болницата първо се минава на бърз антигенен тест. Ако той позитивира, ако е положителен отчетен, задължително се прави PCR и след това се хоспитализира пациента или остава в така наречената буферна зона до излизане на резултата му, защото е необходимо технологично време 24 часа, тъй че
достигна информация до нас, като казват антигенните тестове, че са раздадени от РЗИ-тата на болници, такива, които дават фалшиво отрицателни резултати. Просто има такава партида, китайски, доколкото знам. Има ли такъв проблем при вас? Възможно е, при нас не, нямаме такъв проблем. Поне до сега не сме имали тестове, които са да бъдат с фалшив резултат. А достоверността на тестовете, с които ние работим, е около 96%. Може да се каже на практика, че те представляват и своего рода PCR тестове. Валидирани са те, затова и по този начин са разрешени. И отново, ако ви върна на PCR тестовете, колко след като вече имаш отрицателен PCR, колко време след това може да имаш някакви останали симптоми, висока температура, кашлица? За това е постковидната програма. 3 месеца. Имаме пациенти, които след излекуване, защото след като нямат PCR, те се считат за излекувани, имат субфебрилна температура, има пациенти до 3 месеца. И това налага търсенето на различни специалисти и помощ от тях. И като казвате това, да преминем към темата за ваксините. Тогава, кога един човек може да се вакцинира, ако има отрицателен тест, преминало е, минало някакъв период от време, или казва, трябва да мине такъв период от време? Пожелателно е такива пациенти първо да си направят тест за изработени антитела. Ако имат такива, не ги съветвам да поставят ваксина. Ако нямат, има и пациенти, които са преболедували COVID-19 и направата на тест за изработени антитела се оказва, че е негативен, т.е. нямат никакви, тогава нищо не пречи да бъдат вакцинирани и те. Но изработени антитела поне 3 месеца трябва да изчакат до имунизацията след това. Когато говорим за ваксини, веднага идва и темата за това доколко са ефикасните. Що се отнася до новите щамове, които вече се разпространяват? Този от Великобритания е ясен, но има и южноафрикански, бразилски и така нататък. Вашият отговор какъв е? Вие лично спокоен ли сте, че покрива целият този спектър една ваксина? Ваксините, изработените ваксини е един успех на науката. Към настоящият момент това е единственото средство, което предпазва от преболедуване сериозно. Не от заразяване, от преболедуване, защото всеки един вакциниран може да носи вируса и да заразява. Това трябва да е ясно на нашите зрители. Ваксините, които са, те са няколко вида, 4 основни. РНК ваксините, тези, които постъпиха на Pfizer и на Moderna, са от най-ново поколение РНК ваксини, които са с доказан ефект, поне ние до днес. В Александровска болница сме вакцинирали повече от 650 човека. Нямаме сериозни, нежелани реакции от поставянето на ваксината. Казвам, нямаме сериозни. Несериозни са локална болка. Имали сме 1-2 от пациентите, които са имали субфебрилна температура малко след поставяне на ваксината. Третата ваксина, която е на AstraZeneca, тя е съвсем нов, друг вид. Тя е една от старите, една от първите ваксини, които въобще са изработвани. И тя е на друг принцип. Ако първите две са РНК ваксини, втората е с носител на известен вирусен щам, стар, върху който е натоварен с белтъчни съставки от упивката на коронавируса и неговата цел е да вкара тази белтъчна съставка в човешката клетка, така че той да започне да изработва антитела срещу това. По този начин се бори. Защо се появиха доста спекулации по отношение ефективността на тази ваксина? Защото зависи носителът какъв е на вируса, на аденовируси най-често са. Ако даденият човек е имал среща вече с подобен аденовирус, тогава процента на ефективност ще бъде по-малък. Затова средно, усреднено е, че около 60% ефективността на ваксината с такъв носител на аденовирус. Но за AstraZeneca специално притесненията бяха и за по-възрастните хора. Някои страни не ги вакцинират с тази ваксина. А у нас вчера дори чухме потвърждение, че ще се прави. Защо? Всеобщото становище на страните от Европейския съюз е, че това е до 65 годишна възраст трябва да се прилага. И това е именно на основата на това, което споменах допреди малко. Да, но до 65. Да. Каза министъра. Не мога да коментирам защо иначе е 65.
Да, това е въпрос очевидно и да. Поне уверението е, че след като е позволено и от Изпълнителната агенция по лекарствата, всичко би трябвало да бъде наред. Се прави. Но все пак, точно когато имаме други примери, хората се притесняват. Да. Аз ви опитах и за новите щамове. Кои от тях се срещат в България или поне в Александровска болница, лекувате ли такива? В Александровска болница лекуваме всякакви. Но бързам да кажа, че ние не ги типизираме, така да се каже. Не сме изпращали проби, за да знаем дали има мутирал щам при даденият пациент, който хоспитализираме, или това е предишния коронавирусен щам. Всичкото това, което оказваме, е, че алгоритъма за поведение, диагностициране и лечение, както на стария в кавички коронавирусен, така и на мутирали, едно и също. Тъй, че това по-скоро има научна стойност за това до каква степен щама е мутирал и колко процента той вече е настанен у нас, отколкото чисто клиничен. Професор Богов, нека финал на нашия разговор бъде за това. Говорим, че системата на здравеопазването беше подложена на изключителен стрес тест и то толкова време вече, една година. Колко още може да издържи? Питам ви, защото ние в началото по-често говорихме за проблемите, които излязоха наяве. Да. Сега малко позабравихме за това. Системата колко още може да издържи? Бих казал, че всичките мерки, които се взимат, е именно заради системата. Тя затова оцеля. Заради мерките, които бяха наложени от правителството и от Националния оперативен щаб. Болниците ще издържат със сигурност, защото ние сме вече много по-подготвени. Ние една година, така да се каже, се готвим за поредната трета вълна. Но нямаме повече лекари, нямаме повече медицински сестри с наличните. Имаме повече организираност и имаме повече апаратура. Определено повече апаратура и имаме повече организация. Ако в началото имаше страхове дори сред колеги и това да бъдат ангажирани с влизането в COVID-отделението и да лекуват такива пациенти, днес това не го срещаме. Да, но след няколко месеца ще си говорим и за друг голям проблем в системата, именно професионалното прегряване. Някои хора, ваши колеги, не са почивали доста време вече. Мисля, че вече този проблем не стои на дневен ред. Имахме такива колеги, разбира се, повече от 6-7 месеца не бяха излизали, но сега имаме доста повече желаещи колеги от различни други специалности, които искат да лекуват пациенти с COVID-19, защото всички видяха, че всъщност не е толкова страшно, ако спазват мерките. Благодаря ви много за този разговор. Ще се радвам отново да ви видя в нашето студио и се надявам, разбира се, тогава да опровергаем лошите тенденции. Да кажем, че напротив, справили сме се и като лекари, и като общество. Продължаваме обаче сега в следващите минути и темата. По-скоро свързан с ваксините. Започна вакцинацията срещу COVID-19 на учителите от Благоевградска област. Пристигналите дози са общо 41, а с тях до четвъртък трябва да бъдат имунизирани 246 работещи в училищата и детските градини. Колко са общо желаещите и кога ще бъде следващата пратка от ваксини, ще научим сега от Станислава Николова, която е на пряката ни линия. Добро утро! Добро утро! Желаещите да се вакцинират са общо 1200, а ваксините, които са получени в момента, не стигат дори за половината. Сега до мен е доктор Веселка Мончева от Регионалната здравна инспекция. Добро утро, доктор Мончева! Добро как утро. Се извършва вакцинирането и нужна ли е предварителна оговорка между педагогическия и непедагогическия персонал с лекарите? Нужна е, разбира се, трябва да има предварително изготвени списъци, които да се представят на тези, които ще имунизират. И искам да кажа, да отбележа, че не само трябва имената и адреса, но и телефон за връзка, защото понякога много трудно се свързваме с хората, желаещи да се имунизират. Има ли забавяне в вакцинирането в област Благоевград? Ако има, защо всъщност се получава така? Не бих казала, че има някакво забавяне, но все пак искам да кажа, че желаещите от първа фаза са много, така че спрямо доставката ваксини действаме и имунизираме всички от първа фаза. От тази седмица започнахме вече и втора фаза – педагозите в областта. Кога ще бъде следващата пратка с ваксини? Ами вчера получихме уверение, че утре ще получим 1000 дози от ваксината AstraZeneca, а в понеделник ще получим 876 дози от ваксината Pfizer-BioNTech. Следващата пратка пак ли ще бъде само за град Благоевград или ще бъде разпределена между цялата област? Разбира се, че ще бъде разпределена между цялата област.
Може ли да ни уточните малко, да ни кажете малко по-подробно как се извършва самото вакциниране? Разбрахме, че то е в различни часове. Самото вакциниране на различните места в областта ще бъде по различен начин, тъй като в самата област изразиха желание да вакцинират колегите от 8 медицински центъра. В Благоевград са групова практика Симпатия, в Гоце Делчев и в Сандански са 2 медицински центъра, в Банско 1 медицински център, в Петрич също 1. Така че те ще си направят план за самото вакциниране. Благодаря ви. Сега да се обърнем и към господин Златанов, който също е с нас тази сутрин. Добро утро, господин Добро Златанов. Утро. Разбрахме, че общо желаящите са 1200. А колко е педагогическия и непедагогическия персонал в цялата област? Тази бройка 1200 малко или много е в сравнение с целия персонал? Общо персонала в сферата на средното образование възлиза на 4554 колеги, учители и непедагогически персонал. 1200 е към днешна дата броя на колегите от сферата на средното образование пожелали вакциниране и сами разбирате, че това съставлява някъде около 25-26%. Но това е броят, съответно относителният дял на хората, които искат да се вакцинират. Тук трябва да отбележа, че макар и бавно, макар и леко се завишава броя на желаещите. Бяха около 1000-1050 и към днешна дата, отново повтарям, 1200 са колегите желаещи да осъществят вакциниране. Какво е съотношението на учителите, които искат да се вакцинират от по-големите градове и общини и от такива по-малки? Има ли общини, които никой не е поискал да се вакцинира? По-скоро бих казал не, и от големите, и от малките населени места, респективно и от големи, от малки училища. Колегите проявяват интерес, бих казал, с близко съотношение за това, за което стана дума, около 20-25%. И както и вие казахте, от вчера започна този процес, 97 са колегите, които са вакцинирани вчера. Днес и утре този процес ще завърши с първата фаза. Надявам се в следващите дни да има регионална здравна инспекция, да има ресурси, да насочим този процес и към районите на Сандански, Петрич, Разлог, Банско, Якоруда, съответно към района на Гоце Делчев, така че да удовлетворим и желаещите в и по-малките общини и населени места. Имате ли информация горе-долу каква е бройката на педагогическия и непедагогическия персонал, който е преминал COVID-19 и съответно колко от тях пък са направили бързи антигенни тестове? По отношение на антигенните тестове, процедурата изтече миналата седмица. От 4554 колеги в средното образование, 2984 са тези, които реализираха на практика едното такова тестване. Това, което имаме като информация, 5 са колегите, на които беше установен положителен тест за коронавирус и аз си мисля, че е положително, имайки предвид установения здравен статус както на самия колега, така и на хората, които са около него. Предприети са съответните действия, така че не са заплаха, пак казвам, за себе си или съответно за околните. Искрено вярвам, че имаме наличие на още антигенни тестове. В готовност сме във всеки един момент да предоставим и нови количества. Продължава този процес и мисля, отново казвам, че няма нищо лошо всеки един колега, който е ангажиран в сферата на средното образование, да установи здравния си статус с едно такова тестване. Но отнема много време. Между другото, трябва да добавя, че във всяка една образователна институция в сферата на образованието имаме медицински персонал, който беше обучен по съответния начин от колегите от регионална здравна инспекция, така че всички необходими условия за да се получи едно такова тестване са налице и логично е да се случи. Доктор Мончева, да се върнем отново към вас. Колко общо души вече са вакцинирани в Благоевградска област? 1611. Вие самата вакцинирана ли сте? Да, с първа игла и мога да се похваля, че вече имам антитела изградени. Прави впечатление, че през последните дни броят на заразените отново се повишава. Според вас на какво се дължи това? Спазват ли се достатъчно добре противоепидемичните мерки? Няма как да не се увеличават, като гледаме какво става в цяла Европа. Ние не сме откъснати.
Да, би казал, че противоепидемичните мерки се спазват от всички, вече свикнахме да ги спазваме, но въпреки това вируса, както знаете, по въздушно капков път се предава, така че няма как да се опазиме. Много ви благодаря. Колеги, това беше от тук. Разбрахте, броят на желаещите да се вакцинират все повече се повишава. Благодаря ти. Това може би е една добра новина, що се отнася до онези от вас изобщо, които смятат, че това е вариант за справяне с пандемията. Друг вариант е затягането на мерките. Знаете, казахме ви днес и в новините, следихме го в предаването от Кюстендил. Днес е задължително носенето на маски на открито, независимо дали има струпване на хора или не. Затова ви попитахме на нашата фейсбук страница, необходима ли е промяна в противоепидемичните мерки в страната. Нека да погледнем как е гласуване до момента, защото крайна сметка не претендираме за някаква представителност, но да се ориентираме в настроенията ви по тази тема. 61 души от вас не смятат, 84 обаче са за това. А сега и малко от коментарите ви по тази тема. Петър Тричков, доктора, пише: затягане на мерките. Крайно време е тази истерия да спре, да се даде възможност хората да работят нормално и да се спре с лицемерието, грижа за здравето. Никакво затягане. Даниел Балев пита: маски на открито, който иска да носи на открито маски, кой доктор ви е казал, че чистия въздух е вреден за вашето здраве? И Анелия Петрунова му отговаря: маски на открито се носят на много места по света, където има струпване на хора, например по оживените улици на големите градове. В Кюстендил не знам дали е наложително, но за да се въвежда такава мярка, явно нещата са изпуснати там. Най-вероятно заради неносене на маски на закрито. Александър Анков: стига с тая психоза, който го е страх от COVID, да се вакцинират и да оставят останалите хора да живеят нормално, смята той. А Мариана Станоева пише: не е необходима промяна, но само при условие, че се спазват. Маски на открито само когато има много хора наоколо. И ще завършим със съмнението на Милен Милчев. Затягането и разхлабването на мерките, така наречения скачащ локдаун, е полезен за здравната система, за да може да се поемат заразените и нуждаещите се от помощ, а по този начин се намалява и смъртността, която би била много по-висока, ако болниците са препълнени. Може да продължавате, разбира се, да коментирате. Ще направим и едно обобщение в утрешния ден. Разбира се, пак казвам, това са мненията, които вие, нашите зрители, публикувате. Така че с въпросите продължаваме и в следващото ни предаване. Сега обаче към нещо друго, което пък е важно за столичани. Велосипеди в градския транспорт, за това ще гласува Столичният общински съвет утре. Целта е да се превозват безплатно в метрото и край градските автобусни линии. Повече по темата сега от Стела Илиева. Здравей! Добро утро, Хриси. В момента велосипедистите са ограничени от ползване на градски транспорт, освен в метрото след 9 часа и в празничен ден, където могат да ползват метрото и градския транспорт целодневно. Повече за самото предложение, което е дал Владислав Панев, общински съветник от Комисията по транспорт към Столична община. Какво е точно предложението? Здравейте, голямата промяна ще бъде за крайградските линии и автобуси. Тези, които пътуват от центъра към Витоша, към Стара планина, въобще на територията на Столична община. За тях придвижването с влизането с велосипед, с тротинетка ще бъде абсолютно безплатно през почивните дни, съботите и неделите. Това ще позволи на хората да ползват, да ходят на Витоша, когато пожелаят, много по-лесно, отколкото е досега. Виждате какъв е въздуха в момента в София. Основната цел е да стимулираме взаимодействието между различните видове транспорт, с изключение на личните автомобили, естествено. Естествено с желанието да не се пречи на пътниците в обществения транспорт и в метрото. Тоест, промяната ще стане постепенна. Сега постепенно увеличаваме часовете, в които е позволено велосипедистите да влизат в метрото, но така, че да не го правят в пиковите часове и за да не се получават конфликти в крайна сметка. Важно е също така да дадем стимул на операторите на обществен транспорт да подменят транспортните средства, така че те да бъдат по-удобни за ползване от велосипедисти.
голямата промяна за ползвателите на тротинетки, на сгъваеми велосипеди е, че те ще бъде позволено да бъдат внасени в цялата градска мрежа по всяко време. Работни дни, почивни дни, няма значение. Ще пречи ли това на другите пътници? Това е голямата идея и затова тази промяна се дискутира няколко месеца, за да не пречи на останалите пътници. Аз съм убеден, че с текстовете, които ще приемем утре, това няма да се случи. Естествено, ние не искаме по никакъв начин да пречим на останалите пътници, затова дискутираме по толкова продължително тези промени. Аз съм така привърженик на и Демократична България, на по-либералния модел на отношение към влизането с велосипеди в метрото. Убеден съм, че след година, след две, когато направим анализ на промените, ще успеем да разширим допълнително часовете за влизане, така че да бъде по-удобно в крайна сметка ползването на велосипед. Ако велоалеите не са достатъчно и не са достатъчно свързани, то поне хората да могат да ги свързват през метрото и крайградските линии. А в какъв часови пояс предлагате да се случва това нещо? Ще има ли някакви ограничения? Да. В работни дни за метрото часовия пояс ще бъде до 7 сутринта и след 20 часа вечерта. Почивните дни ще бъде абсолютно свободно и безплатно. Искам да подчертая, че до сега влизането с велосипеди в метрото през почивните дни и след 21 часа се заплащаше допълнително цената на едно билетче. От сега нататък и за велосипеди, за тротинетки, за сгъваеми велосипеди, тази услуга ще бъде абсолютно безплатна за ползвателите. Благодаря ви. Тук до нас е и Зафир Зарков, зам.-председател на комисията. Какво е вашето мнение по предложението? Безспорно, това е, правим още една крачка в посока осигуряване на възможност за придвижване с велосипеди в градската среда като цяло. Но най-важното тук е да намерим баланса между пътниците и ползвателите на всъщност тези, които искат да ползват обществения транспорт, да превозват и велосипеди, защото, както отбелязахте преди малко, все пак съществува някакъв риск при евентуално внезапно спиране и други такива происшествия да представляват заплаха за живота и здравето на пътниците. Именно в тази посока и ние затова и продължихме така да работим дълго и с господин Панев, а и го обсъждахме на доста сериозно в групата на ГЕРБ СДС относно тази промяна. Спряхме на вариант, в който на първо място ще дадем малко по-дълъг срок, за да се подготви градския транспорт в София с необходимите обезопасителни мерки, когато се качи велосипед. Искаме да бъдат тези места ясно и точно обозначени. А през 2018 също имаше предложение да има велобагажници? Абсолютно да, но тук вече говорим да бъдат в пътническия салон и то по всички линии, които преминават около връстния път, така да се каже. Само за тях говорим, не за натоварените градски линии, защото предполагам всеки от нас не си представя велосипед, когато автобусът е почти пълен, да се опита да влезне в такова транспортно средство. Именно и затова коментирахме този часови диапазон да бъде до 6:30 за автобусите и след 20 часа, когато и по мнение така и на районни кметове има, така не са натоварени линиите на крайградските така наречени линии. И в тази връзка задължително ще искаме да имаме и един доклад от Центъра за градска мобилност в един 6-месечен срок относно това как се ползва, дали има някакви жалби от страна на потребители на транспортната услуга, пътниците, дали се създават някакви допълнителни осложнения при ползването на градския транспорт. В крайна сметка общественият транспорт на града е за превоз на пътници, но при всички положения ние трябва да правим и следващи крачки относно възможностите да се ползва и от велосипедисти. Както отбеляза и колегата, до момента бяхме приели такава промяна само за метрото. След 9 часа в последния вагон, сега това дава един по-голям диапазон от време, когато може да се възползват велосипедистите за превоз в метросистемата на града, именно до 7 сутринта и след 8. Нека този анализ бъде направен и след него можем да говорим в последствие в каква посока може допълнително да подобряваме или да оптимизираме възможностите, които трябва да имат и велосипедистите за превоз в града. Защо е толкова важно да е ситуацирано в крайградските автобусни линии? На практика, тук по-скоро на първо място трябва да дадем обяснение, защо там часа е малко по-рано. Факт е, че хората, които са от крайградските зони, всъщност при тях пътуването стартира по-рано, отколкото в урбанизираната част на града. И това налага именно изместването извън, така да се каже, час пик на ползване на транспортните средства.
Това ще даде от друга страна възможност за хора, които имат така сериозно желание да придвижат своите велосипеди към града, да го използват в самия град, да имат тази възможност, макар и в този час. А също така ще имат възможност и в вечерния такъв, съответно да се приберат обратно в крайградските зони. И това не касае само рекреационните пътувания до Витоша или до Стара планина. Още повече в момента подготвяме и закупуването на едни велобагажници. И в този проект на наредба ние предлагаме една допълнителна опция, и това е на първи и на последна спирка тези велобагажници да бъдат използвани именно за превоз на велосипеди, Стела, основно по линиите за Витоша става въпрос. Всичко това се надявам да стане факт в следващите месеци. Стела, ще се възползвам факта, че при теб има общински съветници. Сега нашите зрители ще видят една снимка, която е много разпространявана, но нещо, което сме показвали и преди. Става дума за автобус 67. Клип виждаме в момента. На фона на призивите да се спазват противоепидемичните мерки, вижте за какво струпване става въпрос не само на входа, на входовете, на влизане в самия автобус, но и в самия автобус. Да, гледайки тези кадри, Стела, попитай, моля те, кой следи в момента за спазването на противоепидемичните мерки в градския транспорт и може ли нещо повече да се направи в контекста, разбира се, на увеличаващите се случаи? Разбрах. В момента в нашия ефир излезна преди малко снимка от автобус, който е препълнен. Кой в момента се грижи за това да няма струпвания в автобусите? На практика в момента това, което се случва, и това е наистина важен въпрос за града, защото знаете, че има спад на пътуващите в градския транспорт на София. В час пик все пак си остава пълно. Да, което драстично намалява приходите в градския транспорт на София. От друга страна, именно заради пандемията, по никакъв начин не са намалени разписанията на градския транспорт, именно за да има възможност за по-голямо отстояние и повече възможности за придвижване в града и съответно да бъде по-удобно и пътуването. Факт е, че когато имаме такива пикови часове, се получават струпвания на хора, и това всъщност не е само в София, всъщност това се случва навсякъде по света в такива пикови часове. Но най-важното е, че наистина вече се очертава едно сериозно финансово предизвикателство пред транспорта на София, защото и в момента продължава така потребителите на транспортната услуга да са в едно процентно отношение от около 20% по-малко, отколкото без COVID-пандемията, която, за съжаление, както виждаме, продължава доста дълго време. Няма ли да се вземат някакви мерки, за да може да се пуснат примерно повече автобуси или по-начесто да са автобусите в час пик, за да няма такова струпване? Както казах, на този етап всички автобуси всъщност се движат по редовно разписание, без да бъде намалявано, въпреки намаляното ползване. Да, но през последните дни виждаме ръст на заразените от COVID. Така е. Именно поради тази причина всъщност автобусите се обезвъразяват редовно. Осигурява се тази възможност. И на практика оттам насетне всеки трябва да носи личната отговорност и предпазните средства, които да гарантират, че в автобусите дори в такъв момент няма да се заразим. Благодаря ви. Тук до нас е Иво Делин от Сдружение Велоеволюция. Как мислите, какво е вашето мнение за предложението? Добро утро. Нашето мнение е една добра първа стъпка да се върнат велосипедите в градския транспорт, особено на точно тези конфликтни места, извън градските. За събота и неделя всички знаем от много години има струпване на велосипедисти, които искат да карат в планински и гористи райони. Това означава Витоша или в селата под Стара планина, които са близо до София. Ако в последствие тези мерки се променят, види се какъв е наплива и се направи нещо още по-добре за тях, тъй като наистина се очакват доста велосипедисти да карат там, особено събота и неделя, ще е супер, тъй като иначе алтернативата е те да се качат с личните си автомобили в планината, което не е добре за никой. Естествено, за Централна София и за позволяването на велосипеди да се качват в метрото или в масов градски транспорт. Никой не иска да се бута с хората, никой не иска да им пречи, никой не иска да има конфликт с тях. Не очакваме в централна градска част хората да си качват велосипедите. Съвсем друго е, нали, за сгъваемите с велосипеди и тротинетки, то да бъде позволено, тъй като в момента, доколкото знаем, сме имали сигнали от други велосипедисти,
пъти, че не ги пускат дори с гаваемите велосипеди в метрото или в градския транспорт. Това, ако се позволи, ще е една стъпка за по-лесното предвижване на тези хора, които са инвестирали в такива превозни средства. Естествено, позволяването на велосипеди в градския транспорт не трябва да означава спирането на проектиране и инвестиране в велосипедния транспорт, в велосипедната инфраструктура, тъй като колкото повече велосипедисти има по пътищата ни, толкова по-малко ще има в автомобили и в градския транспорт. Okay. Благодаря ви. Чухте какво казаха общинските съветници и член на сдружение Велоеволюция. Надяваме се утре да бъде взето най-доброто решение за велосипедистите. Благодаря, тук, колеги. Благодаря ти, Стело. Наистина добро предложение за велосипедистите. Какво ще ни предложат Мария и Стефан в 100% будни? Сега ще разберем от тях. Здравейте. Ами, започнахме разгорещени дискусии. Така следим ги тоновете хейт срещу Мария Бакалова и покойния вече Атанас Катов в интернет пространството. Ще си зададем въпроса: нация от комплексари ли сме и защо не можем да се зарадваме искрено на постиженията на нашите сънародници? Очакваме, разбира се, включванията и на нашите зрители в нашата фейсбук страница. Ще покажем и нещо много интересно. Лампи от стари юти, малачки за месо или пък как един популярен шоумен стана творец по време на локдаун. А също така ще си зададем въпроса на къде отива човешкия род в новото, така наречено нормално. Ще си говорим с психолога Мадлена Алгафари и епигенетика доцент Милена Георгиева. В 100% будни ексклузивно интервю на легендарната банда Foo Fighters и още... Как функционира телефон 112? Ще отбележим Европейския ден на най-спешният номер. Еми, тук ще приключим с темите. Има и още, разбира се, но това ще видите от 9 до 11 при нас. Да, преди това са новините в 9. Останете и с 100% будни до утре точно в 6.